21. Вече не си в Канзас. Гари Солумс вървеше по Неаполитанската улица, не много оживена в този вечерен час между жилищните сгради, и си мислеше за тази изтъркана фраза от магиосника, от Ос. Даже я изречеше пнешком, докато се разминаваше с млада брюнетка, с дълга, дълга коса и дълги крака, която говореше по телефона си. Погледът му бе красноречив и тя също го изгледа по особен начин, ало уша ало бегло, но очите й се задържаха върху изсеченото му, типично американско лице частица от секундата по-дълго, отколкото би направила някоя, която просто води телефонен разговор. После жената, въплъщение на южноиталианския плам, продължи по пътя си с полюшваща се сексапилна походка и скоро се скри от поглед. Мамка му. Красота. Гари продължи. Погледът му спря върху още две жени, облечени стилно като представителки на елита в Горен Уестсайд в Манхатън, макар че бяха обикновени жителки на Неапол, където модата е важна, където храната е важна, където общуването е важно. За разлика от първата жена преди малко, ало тези ало се престориха, че не го забелязват, но на Гари не му дремеше. Беше в много добро настроение. И как няма да бъде един 23 годишен младеж, след като е сменил родния си щат Мисури един вид Канзас с Италия ос на стероиди. Мускулестият младеж, с телосложение на играч на американски футбол, намести тежката раница на рамото си и зави по пресечката към апартамента си на Корсо Умберто 1. Главата го болеше леко, беше прекалил малко зверменти, но той бог да му е на помощ. Евтината грапа, която бе взел с ранната вечеря преди половин час. Все пак си го беше заслужил, след като свърши курсовата си работа за университета по-рано след обед и излезе да се пошляе по улиците и да поупражнява италианския си. Бавно учеше езика. Отначало изглеждаше трудно, най-вече заради понятието за граматически род. Килимите бяха момчета, масите – момичета. И произношението? Само преди няколко дни предизвика объркване и смях в един ресторант, когато поръча пениси с доматен сос. Думата за мъжки полов орган беше опасно близка до пенис, вид макарония също и до думата за хляб. Малко по малко усвояваше езика, усвояваше културата. Поцо-ало-росо. Чувстваше се страхотно, да. Все пак щеше да се наложи да намали среднощните купони. Прекалено много алкохол. Прекалено много жени. Е, не, ало това ало вече беше оксиморон, жените не могат да бъдат прекалено много. Но обсебващите, темпераментни и закъсали за мъж жени можеха да ти дойдат в повече. Точно такива най-често се оказваха в леглото му. Неапол беше по-безопасен от някои квартали на родния му Сейнт Луис, но инстинктът за самосъхранение го предупреждаваше, че не е хубаво да преспива твърде често в чужди апартаменти и да се буди до момичета с премрежени очи, гледащи го озадачено и мънкащи неразбираемо. След което го подканваха да се маха. Просто намери баланса, каза си. Спомни си за Валентина от преди няколко седмици. Как и беше фамилното име? Да, Морели. Валентна Морели. Ах, тези красиви, съблазнителни кафяви очи. Които станаха далеч по-некрасиви и студени, когато той явно обърка една съвсем безобидна в неговите представи покана, докато бяха в леглото. Искаше да й каже, благодаря, господин Брунело или Бароло, че може да дойде с него в Америка и да разгледат Сан-Франциско. Или Сан-Диего. Няма значение. Обаче тя побесня като вълчица и запрати бутилка от суперскъпо тосканско вино, за щастие, празна в огледалото на банята му, като счупи и двете. Изкрещя му нещо на италиански, явно някаква ругатня. Значи, от сега нататък по-полека. Поживей една година в Европа, хлапе, беше казал баща му, когато го изпращаше на Ламбъртфилд. Карай си кефа, завърши последен в курса. Почувствай живота. Високият мъж, по-възрастно копие на Гари, с вече прошарена руса коса, добавише пнешком. Обаче, ако си позволиш дори 1 милиграм кокаин или трева, забрави за помощ от мен. Попаднеш ли в неаполски затвор, не чакай от нас друго, освен пощенски картички, а дори на тях не се надявай много. Сега Гари можеше с чисто сърце да каже на баща си, че не е пробвал нито кокаин, нито марихуана. Имаше предостатъчно други забавления. Като Валентина. Сан-Диего. Сериозно? С това ли се опита да я съблазни? Или Ариела? Или Тони? После си спомни Фрида. Младата холандка, с която се беше запознал на купона на Наталия онази нощ.
Да, спомни си как седяха на покрива и красивата й коса бе увиснала върху рамото му, допира на стегнатите й гърди върху ръката му и на влажните й устни върху неговите. Голям красавец си. Футбол ли играеш? Твоят футбол или моят? Това я спечели. Фут. Бол. Устните й се впиха в неговите. Над тях беше млечното неаполитанско небе с милион звезди. Гари и неговата красива холандка, руса и с вкус на мента, сами на пустия покрив. После тя затвори очи. Гари я погледна и си помисли, по дяволите, не мога. Сега потрепери и затвори очи. Не искаше да мисли повече за Фрида. Настроението му се влуши, но, по дяволите, реши да отвори една грапа веднага, щом се прибере у дома. Фрида. По дяволите. Приближаваше входа на старата квартира. Беше в занемарена двоетажна сграда на спокойна улица. Вероятно в миналото е била семейна къща, но по-късно бе преустроена в два апартамента. Той живееше в мазето. Спря и извади ключа. Неочаквано зад нето се появиха двама души и това го стресна. Беше предпазлив. Веднъж го бяха обирали. Очевидна заплаха, двама слаби, но агресивни на вид мъже му поискаха пари на заем. Той им даде, заедно с часовника си, който те не бяха поискали, но с удоволствие взеха. Тези обаче бяха полицай мъж и жена с сини униформи на националната полиция. Въпреки това той остана на штрек. Да. Вие ли сте Гари Солмс? Попита жената на приличен английски. Да. Може ли да видя паспорта ви? В Италия всеки бе задължен да носи и да представи за проверка паспорт или лична карта. Това накърняваше чувството му за граждански права, но той изпълни заповедта. Тя погледна документа и го прибра в джоба си. Ей! Преди два дни сте били на купон в апартамента на Наталия Гарели. Точно за това си беше мислил преди броени минути. А, да, бях. Цяла нощ ли бяхте там? Какво означава цяла нощ? От колко до колко часа? От 10 до около 3. Какво означава това? Господин Солмс, каза мъжът с малко по-изразен акцент от този на колежката му, арестуван сте във връзка с събития, които са се случили на въпросния купон. Дайте си ръцете, ако обичате. Ама. Полицаят извади белезници. Гари се колебаеше. Ако обичате, господине, съветвам ви да изпълните нареждането. Жената свали раницата от рамото му и започна да рови вътре. Нямате право. Тя не му обърна внимание и продължи да тършува. Мъжът му сложи белезниците. Жената свърши претърсването на раницата и не каза нищо. Мъжът претърси джобовете му, взе портфейла и остави всичко друго. Намери три неразопаковани презерватива и ги показа на колежката си. Двамата се спогледаха. Полицаят прибра всичко в найлоново пликче. После с колежката си хванаха Гари и го поведоха към една цивилна кола. За какво е всичко това? Те мълчаха. Не съм направил нищо. В отчаянието си Гари премина на италиански, non ho fatto niente di sbagliato. Пак никаква реакция. Куала лао и от Римине. Обвиненията са побои и изнасилване. Моето задължение е да ви уведомя, че сте арестуван. Имате право на адвокат и преводач. Синьоре, ако обичате, влезте в колата. 22. Райм и Сакс се взираха в таблицата на уликите, съставена от Беатриче и Ерколе. Руси и Спиро стояха зад тях и също гледаха. Беатриче беше свършила добра работа по изолирането и идентифицирането на веществата. Имате ли геоложка база данни? Попита Райм. Как можем да стесним търсенето на място с такава глинеста почва? Руси извика Беатриче от лабораторията. Когато чу въпроса, тя отговори и инспекторът преведе. Сравнила е пробата с няколко други, но такава почва се среща на десетки места и не можем да стесним повече търсенето. Можете ли да разпитате в магазините, където се продават тиксо, дървени колове и кофи? Руси и Спиро се спогледаха. Инспекторът каза. Нямаме ресурс за това. Е, поне можем да проверим дали в тютюнопродавницата, откъдето е купил телефона, има видеокамера, нали? Пратих Даниела да провери. Ерколе Бенели се показа на вратата. Влезе плахо, сякаш се страхуваше от Данте Спиро. Господин прокурор, Али Мазик не е лекуван с електрошок. Даже не знае какво е това. И не взема медикаменти. Всъщност, бъркам, в момента пие болко успокояващи. Това не е съществено, полицай. Не, разбира се, господин прокурор.
електрошок и лекарства против психоза и тревожност. Значи композиторът е бил пациент на някоя психиатрична клиника. Вие проверихте ли психиатрите? Райм се почуди дали това не е заяждане заради въпроса му преди малко, който вероятно бе прият като критика към италианците, че не могат да проверят всички железари. Има прекалено много болници и психиатри. Освен това никой няма да подаде сигнал за кражба на толкова малко количество седатив. В нашата база данни никога не постъпва информация за такива престъпления. Нямаме ресурс за това. Спиро погледна таблицата и измърмори. И нямаме идея къде може да се е потулил. Старомодният американски израз изненада Райм. Потулил. Плахо попита Ерколе. Къде се крие? Къде е закарал жертвата първоначално? Не я ли е закарал направо в резервуара? Не, кратко отговори Спиро. Райм обясни. Не е ходил по нужда. Нито малка, нито голяма. Знаеше, защото Сакс или медиците щяха да забележат и да докладват, ако бяха видели следи. Композитора се крие някъде около Неапол. Записал е видеото на Мазик във водохранилището, но е сглобил и качил записа в интернет от друго място. Може би нещо там, кимна към таблицата, ще ни подскаже къде може да е това. А може би не. Руси погледна часовника си. Наближаваше 22:00. Утре Джакомо и Даниела ще обиколят около Виате Маргерита да търсят очевидци, обобщи той. Може да открият модела и марката на колата на композитора, дори регистрационния номер, ако имат късмет. Ще потърсят и записи от видеокамери. Ще проверят и тютюно продавницата, където е купил телефона. Изпрати текстово съобщение и само след няколко секунди получи отговор. Тя вече отива към магазинчето. А Джакомо ще започнат търсенето на свидетели рано сутринта утре. Тък му прибра телефона и той иззвъня. Руси вдигна и проведе разговор. Когато затвори, обясни. Беше един колега от пощенска полиция. Приключили са с анализа на сим-картата на Мазик. Значително са стеснили района, от който се е обаждал, преди да бъде отвлечен от автобусната спирка. Локализирали са го около една предавателна кула на десетина километра от Д'Абруцо. Не знам нищо за този район, измърмори Спиро. Защо е бил там? Ало, Лора. Ало, твоите хора могат ли да отидат, Масимо? Утре? Сигурно ще могат. Но по-късно. Преди това ще търсят свидетели тук. Защо не прати Ерколе? Него ли? Спиро погледна младежа. Провежда ли си търсене на очевидци? Разпитвал съм за подозрени и свидетели. Райм очакваше прокурорът да направи някоя язвителна забележка, разпити на елени и мечки, но Спиро само свира мене. Просто показваш снимка на Мазик на хората и ги питаш дали са видели наоколо мъж с тъмни дрехи и тъмна кола. Евентуално да запишеш описание на заподозрение и автомобила му, ако ти дадат. И регистрационния номер, ако е възможно. Провери дали някой е видял композитора. И ако срещнеш човека, с когото Мазик е имал среща там, разпитай и него. Тези последни думи нямаха за цел да окуражат младежа, че задачата му е лесна, помисли си Райм, а бяха предупреждения да не проявява прекален ентусиазъм и творчество в полицейската работа. Разбира се. Си. Ерколе замълча за момент, като погледна към стаята, в която по-рано бяха разпитвали Мазик. Можете ли да изпратите с мен и някого, който говори арабски? Може би колегата, който говори с жертвата по-рано? Арабски ли? Защо? Заради това, което казахте по-рано, господин прокурор. Аз ли? Да, току-що. Защо Мазик ще ходи толкова далеч, на място, където няма мюсюлманска общност? Той не говори италиански. Следователно вероятно се е срещал с някого, който говори арабски. Спиро се замисли. Може би, измърмори. Нашите преводачи Марко и Федерика са заети постоянно, намеси се Руси. Обърна се към Райм. Един от най-големите ни проблеми при този наплив на бежанци е липсата на хора, които говорят арабски. Младият полицай погледна Сакс. Ти говореше на арабски. Аз ли? О, аз. При това доста добре, добави бързо Ерколе. Обърна се към Руси, говореше на Мазик. Пак към Сакс, може да помогнеш. На лицето му се изписа строго изражение. Но само за тази цел. Да ми превеждаш. За нищо друго. Тя примигна недоумяващо. Имаше нещо комично в тази сцена, замисли се Райм, как плахият младеж се опитва да звучи като строг, поучаващ баща. Той каза на прокурора. Запомних думите ви, ало, процураторе,
Ало, тя само ще превежда и ако някой попита, ще му кажа същото. Но мисля, че е важно, и вие ще се съгласите, да открием този човек. Много е вероятно да е видял композитора. Може дори да има някаква връзка с него. Може би така ще открием закономерността, за която говорихте. Но в никакъв случай. Няма да говори с медиите. Точно така. Спиро погледна Ерколе, после Сакс. При това условие само да превеждате на полицай Бенели, ако не се наложи да го правите, няма да слизате от колата. Добре. Спиро тръгна към вратата. Там спря и пак се обърна към Сакс. Халтата хадата ларабия. Немфиелан, отговори тя, без да й трепне окото. Спиро задържа за момент погледа си върху лицето й, после извади запалката си от джоба, стисна я заедно с пурата и продължи по коридора. Райм подозираше, че с този кратък разговор познанията на прокурора по арабски се изчерпаха. Сакс, от друга страна, знаеше 20 думи. Райм се завъртя и видя Том, застанал на вратата. А ние отиваме в хотела, заяви болногледачът. Аз трябва. Ти трябва да си почиваш. Има цяла дозина неизяснени въпроси. Ще изключа автономното управление на количката и ще те избутам на сила до микробуса. Инвалидната количка тежеше близо 50 кг, но Райм знаеше, че Том е способен да изпълни заканата си. Добре, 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 намръщи се криминалистът. Завъртя се с количката и излезе в коридора, оставяйки Сакс да пожелая лека нощ и от свое, и от негово име на инспектор Русии Ерколе. 23, почти 23, 00. Стефан обикаляше с колата в околностите на Неапол. Нервен, разтревожен. Искаше да започне да композира следващото си произведение. Ало, трябваше Ало да започне да композира следващото си произведение. Непрекъснато бършеше под таси. Пъхаше кърпичките в джоба си. Адски внимаваше да не оставя ДНК. Чуваше всички шумове, разбира се, както винаги. Но тази вечер те не уталожваха смътната тревога, бръмченето на колата, шепота на гумите върху асфалта, десетки звуци на насекоми, сова. Бученето на самолет в небето заглуши всичко друго. Вечерите са най-добри за слушане. Прохладният влажен въздух вдига звуци от земята и дърветата, звуци, които иначе никога няма да чуеш, и ти ги поднася като даровете на тримата влъхви. Стефан много внимаваше да не превишава скоростта, нямаше книжка и колата беше крадена, макар че бе проявил находчивостта да я вземе от място, където дълго време нямаше да забележат липсата й, точно както в Нью-Йорк. Все пак той очевидно не беше законният собственик и беше чул, че тук полицията има повече права да арестува, отколкото в Америка. За сега обаче никоя дъщеря или син на гръцки богове не проявяваше интерес към него. Една кола на национална полиция го подмина. После, една на карабинерите. Никой от двамата шофьори, както и никой друг от пътуващите в многобройните коли, не му обърна внимание. Медикаментите, с които бе напомпан организмът му, и неговата муза, Евтерпа, помагаха, но въпреки това ръцете му трепереха и цялото му тяло се потеше. Колкото до участника в последното му музикално произведение, Али Мазик, той изобщо не мислеше за него. Хилавото дребно създание вече не съществуваше за Стефан. Рабинът бе изиграл своята роля в неговия път към хармонията и доста добре при това. Стефан си затенаника малко от валса на цветята. Хрип, 2, 3, хрип, 2, 3. Изкачи се с колата до най-високата точка на едно възвишение, отби на буренясалия банкет и слезе. Загледа нивята на Капо ди Кино. Този район, сега предградие на Неапол, беше сцена на героична битка. Неаполитанците срещу нацистките окупатори през третия ден на прочутото и успешно въстание, известно като 4-те дни на Неапол през 1943 година. Тук се намираха летището на Неапол и много седалища на фирми, малки фабрики и складове. Също и жилищни сгради. Имаше и нещо друго, нещо, което неизбежно привличаше погледа на минувача, Центърът за временно настаняване Капо ди Кино, един от най-големите бежански лагери в Италия. Простираше се на много декари и беше пълен с стройно подредени сини гумирани палатки с надписа Министеро де Линт, едно Министерство на външните работи, штампован с ярки бели букви на покривите. Лагерът бе заобиколен с 3-метрова ограда с бодлива тел, но тя не изглеждаше много стабилна, а и не се охраняваше особено строго. Дори сега, в този късен час, вътре гъмжеше от народ. Много хора се шляеха из лагера или просто клечаха.
Беше чул, че всички лагери са пренаселени и сигурността издиша. Това бе добре дошло за Стефан. В хаоса се ловува най-лесно. След като се увери, че охраната се състои само от няколко души, патрулиращи пеша или с автомобили по пътищата около лагера, Стефан отново се качи в стария Мерцедес и се приближи. Спря недалеч от главния вход и слезе. Смеси се с групичката репортери отпред. Огледа пак лагера. Имаше още повече хора, отколкото при първото му идване съвсем наскоро. Но иначе положението не се беше променило. Мъже с традиционни шапчици. Жени с фереджета и забрадки. Някои от новопристигналите имаха куфари, но повечето носеха платнени или найлонови торбички, пълни с малкото им останали лични вещи. Някои стискаха дебели одеяла, дадени им от италианския флот след залавянето на трафикантските лодки, или след спасяването на щастливците от водите на Средиземно море. Неколцина имаха оранжеви спасителни жилетки, също дадени им от военните, от неправителствени организации или, в редки случаи, от трафикантите, за които оплакванията на клиентите от лошо обслужване беше последна грижа. Имаше много семейства. Следващата по многочисленост група бяха сами мъже. Имаше стотици деца. Някои си играеха. Повечето бяха оклюмали, объркани. Изтощени. Гъмжеше от военни и полицаи и съдейки по униформите, имаше представители на всякакви държавни служби. Бяха напрегнати и с сурови лица, но, изглежда, че се отнасяха добре с бежанците. Никой от тях не обърна внимание на Стефан, както и миналия ден. Хаос. Лов. Нещо привлече вниманието му. Лагерът приличаше доста на затвор, с високата ограда и бодливата тел, но Стефан видя някакъв мъж да се измъква в далечния край на заграждението през вертикална пролука, прорязана в телта. Бягаше ли? Не, мъжът спокойно се приближи до един от десетината амбулантни търговци, които се бяха разположили около лагера и продаваха храна, дрехи и туалетни принадлежности. Купи нещо и се върна. Да, лагерът имаше сериозни пропуски в сигурността. Стефан си купи храна от една сергия, някакво ориенталско ястие и закрачи по край оградата, докато хапваше. Върна се при главния вход. Не след дълго пристигна голям камион, натоварен с още бежанци, с различни оттенъци мургава кожа и дрехи, вероятно характерни за Северна Африка. Имаше сигурно и сирийци, въпреки че дългото плаване в бурно море до западния бряг на Италия изглеждаше невъзможно. Стефан чува въображението си скърцането на паянтовите кораби, блъскането на понтонните лодки върху водната повърхност, бръмченето и давенето на моторите, бебешки плач, плискането на вълните, крясъците на чайките, воя на вятъра. Алаупот, алаупот! Бършеше пота, прибираше кърпичките. Виждаш ли, обърна се мислено към нея, внимателен съм. Винаги в служба на музата си. Тридесетината бежанци слязоха и застанаха до входа на лагера под надзора на двама войници, без автомати. Само с пистолети в бели кожени кобури. Заведоха бежанците до регистрационния пункт, дълга ниска маса, зад която седяха четирима социални работници с бележници и лаптопи. Стефан погледна мъж и жена, застанали наблизо, мрачни и изтощени с двугодишно дете, спящо в ръцете на майка си. Приближиха се до масата и съпругът носеха венчални халки, каза. Хали Джабрил. Кимна към жената, Фатима. Погали главицата на детето. Муна. Аз съм раният Асо, каза служителката. Кимнаха, но не се ръкуваха. Халид бе облечен в западняшки стил, дънки и фалшива фланелка Хюго Бос. Фатима носеше забрадка и риза с дълги ръкави, но отдолу също беше с дънки. И двамата носеха маратонки. Костюмът на момиченцето беше в жълто, някакъв герой на Дисни. Жената, която проверяваше паспортите им и попълваше някакъв формуляр, имаше тъмно-червена коса, сплетена на двойна плитка. Носеше радиостанция на кръста и служебна карта на врата. След като я наблюдава няколко минути, Стефан реши, че сигурно е някаква голяма началничка, може би самата директорка на лагера, помагаща в административната работа. Беше красива, с гърба в римски нос и маслинов тен, подсказващ гръцка или тунизийска кръв. Бежанците отговаряха на въпросите й. Ох, гласът на Фатима никак не хареса на Стефан. Вибриращо хриптене, така се нарича този тон по-често срещан при жените, отколкото при мъжете, подозираше той. Продран, груб глас. Тя каза още нещо. О, не, звукът изобщо не му харесваше. Ранее пак погледна паспортите и въведе нещо в компютъра.
После написа нещо на арабски на едно картонче и го подаде на Фатима, която започна да задава въпроси. Говореше, сякаш Алол тя Алол разпитваше ранее за Алол нейните Алол намерения и качества. Директорката отговаряше търпеливо. Фатима пак заговори, но съпругът ти каза нещо тихо, неговият глас беше доста приятен баритон. Фатима замълча и кимна. Каза още нещо, вероятно някакво извинение. След това мъжът и жената взеха раницата си, два големи найлонови плика и детето и влязоха в лагера. Изчезнаха към редица палатки в задната му част. Внезапно и неочаквано гръмна музика. Ориенталска музика. Шумът дойде от предните палатки, където няколко младежи бяха сложили уредба. Арабската музика беше странна. Не тематична, не разказвателна, не емоционална. В по-голямата си част не притежаваше познатите темпове и хармония на западната. Тази беше като симфонична поема, повтаряща се, но по много приятен начин. Съблазнителна. Почти чувствена. Не, наистина беше чувствена, поправи се той, почти алоосексуална. Ако с подавеното дишане на Ади Мазик осигуряваше ритъма на валса, тази музика би била давене и хъркане в предсмъртна агония. Във всеки случай тя го успокои и заглуши един надигащ се черен писък. Като че ли престана да се поти толкова обилно. Фатима спря и обърна красивото си, но вещерско лице към младежите. Намръщи се и им каза нещо с хрипливия си глас. Единият я погледна засрамено и изключи уредбата. Значи не само, че имаше неприятен глас, а и не обичаше музиката. Ефтерпа никак нямаше да я хареса. Не беше разумно да предизвикваш гнева на една муза. Може да изглеждат очарователни, деликатни същества, живеещи кротко в тайния свят на изкуството и културата и купнеещи за Олимп. Но, разбира се, те си оставаха дъщери на най-могъщия и жесток гръцки бог. Четвърта част. Земя без надежда. Петък, 24 септември, 24, Амелия Сакс беше в фоайето на хотела, където бяха отседнали, Гранд Хотел Наполи. Впечатляващо място. Дизайнът беше, доколкото можеше да прецени тя, рококо. Тапети в златисто и червено, кадифе, красиви бюфети с остъклени вратички, пълни с керамични, сребърни и златни декоративни предмети, като мастилници и ключодържатели. На стените имаше картини на Везувий, на някой, в момента лол на изригване, на други, спокоен. Художникът можеше да е стоял на същото това място, докато е рисувал мрачната тъмно-кафява пирамида, издигаща се на югоизток. Вулканът изглеждаше кротък, невнушителен и заплашителен, но не изглеждат ли така, замисли се Сакс, и много убийци. Изпускаше ли някакви отровни изпарения, тя не можеше да прецени. Освен с пейзажите, стените на хотела бяха украсени с портрети на прочути вероятно гости, които са отсядали или са се хранили тук. Франк Синатра и Дин Мартин, Фей Дънауей, Джимми Картер, София Лорен, Марчело Мастрояни, Харисън Форд, Мадона, Джонни Деп и десетки други, актьори, музиканти и политици. Сакс разпозна поне половината от тях. Закуска, синьорина? Усмихна се служителката на рецепцията. Не, ало, угразие. Биологичният часовник на Сакс все още бе настроен на американско време, т.е. в момента на 2 през нощта. Освен това беше минала през трапезарията за чаша портокалов сок и се втрещи от изобилието. Толкова храна щеше да изстигне за цял ден. Ако седнеше да закусва, нямаше да знае кое по-напред да опита. Точно в 9 колебен или спря пред хотела. Виа Пантело не беше пешеходна зона, но никой не се опита да спре стройния младеж с сива униформа, въпреки че колата му бе очукан светло-син меган без отличителни знаци, освен една лепенка с силует на птица. Странно. Тя излезе на жегата и пред нея се разкри живописна гледка към залива и разположен точно срещу хотела, представете си, истински замък. Ерколе понечи да слезе, като взе ключа от таблото, но Сакс му махна да остане зад вулана. На лицето му се изписа облегчение. Днес нямаше нужда да се състезават за Формула 1. Развеселена, Сакс видя тубичка Драмамин в поставката за чаши на таблото. Вчера я нямаше. Американката съблече черното си яке и прибра пистолета Берета в чантата си, която остави на пода. Сложиха си коланите. Ерколе даде мигач, въпреки че наоколо нямаше никаква кола, и потегли по претъпканите, хаотични улици на Неапол. Хотелът хубав ли е? Да, много. Доста е известен. Видя ли какви хора са отсядали в него? Да. Сигурно е забележителност. 19 век.
О, не, не. Тук наистина има стари сгради, както видяхме от развалините, където намерихме мазик. Но много от дървените и каменните постройки на повърхността са били разрушени. През войната ли? Да, да. Неапол е най-силно бомбардираният италиански град през Втората световна война. Може би в цяла Европа, не съм сигурен. Над 200 въздушни атаки. Виж, има нещо, което малко ме притеснява. Знаеш, че не очаквам от теб да ми превеждаш. Да. Предложението ти беше малко странно. Така е. Познавам района много добре. Познавам околностите на Неапол като дланта си. И знам, че никъде няма арабски общности. Но виж, мисля, че може да се окаже важна следа. С Линкълн също мислим така. Сам обаче няма да се справя с задачата. Не знам какви въпроси да задавам и на какви места да търся. Ти знаеш, това е твоята специалност. Затова имам нужда от теб. Как само изигра Спиро? Изиграл. Подлъга го. Изражението на младежа стана напрегнато. Май така стана. Един колега по-рано ми каза, че прокурорът очаква всички да му се подмазват и да изпълняват решенията му, колкото и погрешни да са те. Аз точно това направих. Или се опитах да направя, не съм свикнал с такива игри. Много добре се справи. Благодаря. Няма защо. Мислиш ли все пак, че може да се наложи да използваме арабски? Не. Познавам района. Намекнах, че може да има мюсюлманска общност, но няма. Ако намерим човек, който е видял мазик преди отвличането му, сигурен съм, че италианският или английският ще са ни достатъчни, за да го разпитаме дали не е забелязал случайно и композитора. Толкова по-добре. Знам само няколко изречения на арабски, не мисля, че легитимирай се или хвърли оръжието и горе ръцете ще ни свършат работа. Да се надяваме, че няма да се наложи да използваме последното. Попътуваха десетина минути, без да говорят повече. Градският пейзаж се смени с индустриални зони и жилищни комплекси и не след дълго излязоха между ниви и селца, прашни и сиви в есенната мърня. Ерколе караше изключително внимателно. Сакс полагаше голямо усилие да не издава нетърпението си. Реното се движеше с скорост малко под позволените 90 км в час. Постоянно ги задминаваха други коли, дори камиони, каращи по-бързо. Един мини-купър профуча с два пъти по-висока скорост. Минаха по край голяма ферма, която по някаква причина привлече вниманието на Ерколе. Я, гледай там. После ще трябва да мина да ги проверя. Сакс погледна наляво, на където сочеше той с две ръце. Беше забелязала вече този местен навик. Колкото и бързо да шофираха, колкото и натоварено да беше движението, италианците бяха неспособни да държат кормилото с две ръце понякога даже и с една, докато разговарят. Тя погледна към фермата. Доколкото можа да прецени, прасетата бяха най-многочислените животни в стопанския двор. Ерколе изглеждаше сериозно притеснен. Една част от работата ми е да следя условията за живот на домашните животни. И от пръв поглед личи, че тези свине не се отглеждат според регламентите. За Сакс те бяха просто прасета, затънали в кал. Собственикът ще трябва да подобри условията. Да осигури добро оттичане и почистване. Така е по-здравословно за хората и, разбира се, по-добре за животните. Те също имат души. Твърдо вярвам, че е така. Минаха по край градчето да Абруцо и навлязоха сред обработваеми площи и стърнища, районът, където според пощенска полиция е бил използван телефонът на мазик. Сакс носеше карта, на която зоната бе оградена, включваше 6 села и групи постройки с магазини, кафенета, ресторанти и барове, където мазик и неговият познат можеше да са се срещнати. Тя показа картата на Ерколе. Той кимна и посочи едно място. Това е най-близо. За 20 минути сме там. Пътуваха по тесен междуселски път. Ерколе говореше на всякакви теми, които му хрумнеха. За гълъбите, които отглеждаше заради единствената причина, че обичаше гукането им и вълнението, когато ги пускаше да се състезават. Аха, това обясняваше лепенката на задната му броня. За скромния си апартамент в един приятен район на Неапол, за семейството си, двама братя, по-голям и по-малък, и двамата женени, най-вече за племенниците си. Говореше с уважение за майка си и баща си, които бяха починали. Алора, ало, ако мога да попитам? Сало отца пита, но Алора, им скоро ли ще се жените? Да. Хубаво. Кога мислите? Планирахме го за някой ден през следващите две седмици.
докато не се появи композитора. Това забави нещата. Сакс разказа на Ерколе, че Райм е предложил да отидат на меден месец в Гренландия. Наистина ли? Странно. Виждал съм снимки оттам. Доста е голо. Бих препоръчал Италия, Чинкуе Тере, Позитано, недалеч от тук. Флоренция. Пиемоте, езерото Комо. Аз лично бих се оженил в Курмайор. Намира се точно под Монблан, на границата, на север. Голяма красота. Имаш ли гадже? Сакс сама се досещаше за отговора. Беше видяла какви любовни погледи хвърля младежът към Даниела Кантони и се питаше дали двамата са се познавали преди случая с композитора. Италианката изглеждаше умна, макар и прекалено сериозна, и със сигурност беше красавица. Не, не, не в момента. Това е нещо, за което съжалявам, че майка ми не ме видя женен. Още си млад. Той свира мене. Имам други интереси за момента. Ерколе заговори за кариерата си и за желанието да се премести в националната полиция или, още по-добре, при карабинерите. Тя го попита каква е разликата и той обясни, че второто подразделение е военна полицейска служба, в чието правомощия влизат и цивилни престъпления. Имало и финансова полиция, занимаваща се освен с стопански престъпления и с нелегалната емиграция. Тя обаче не го привличаше. Ерколе искаше да бъде улично ченге, детектив. Като теб, добави с усмивка и се изчерви. Очевидно гледаше на случая композитора като на шанс да влезе в този свят. Попита я за полицейската работа в Нью-Йорк и тя му разказа за своя професионален път от манекенка до полицай. И за баща си, работил цял живот като квартално ченге. Аха, какъвто бащата, такава дъщерята? Възкликна Ерколе и очите му светнаха. Да. Скоро стигнаха до следващото село в списъка и започнаха да разпитват местните. Това беше бавен процес. Влизаха в някой ресторант или бар, отиваха при келнера или собственика. Ерколе показваше снимка на Мазик и питаше дали са го виждали в сряда вечерта. В първото заведение, където го направиха, с келнера проведоха дълъг разговор. Сакс прие това като знак, че човекът може да им даде полезна информация. Когато се върнаха в колата, тя попита. Е, видя ли е Мазик? Кой, келнерът ли? Не, не. За какво толкова приказвахте? Властите планират да построят нов път наблизо и това ще се отрази добре на бизнеса. Оплака се, че в последно време клиентите много намалели. Въпреки по-низките цени на бензина хората рядко излизат на заведение в селските райони, защото старото шосе се разбива даже при слаба буря. И... Ерколе, нямаме време за приказки. Той затвори очи за кратко и кимна. О, да, разбира се. Усмихна се. В Италия обичаме да говорим. За 2 часа провериха 18 заведения. Навсякъде, без резултат. Малко след обяд приключиха с търсенето на свидетели в едно градче и го задраскаха от списъка. Ерколе погледна часовника си. Предлагам да обядваме. Сакс огледа тясната пресечка. Ами, добре, мога да хапна някой сандвич. Панини, си. Ало, може. Откъде можем да вземем за вкъщи? Също и кафе. За вкъщи. Да си ги вземем в колата. Това явно го смути. Ние. В Италия не правим така. Поне не в кампания. Не, всъщност не съм чувал да го правят никъде в Италия. Ние винаги сядаме на маса. Няма да се забавим много. Кимна към един ресторант, чието собственик току-що бяха разпитали. Този харесва ли ти? Изглежда ми добре. Седнаха на външна маса с мушама, на която бе изобразена Айфеловата кула, въпреки че в менюто нямаше нищо френско. Да започнем с моцарела. Неапол е известен с нея, също с пиците си. Ние сме ги изобретили. Каквото и да твърдят в Бруклин. Моля. Така пишеше в една статия. Един ресторант в Бруклин, Нью-Йорк, твърди, че там са измислили пицата. Аз живея в Бруклин. Сериозно. Новината явно го зарадва. Дано не те засегнах. Не си. Той направи поръчката. Да, прясна моцарела за предястие, после паста с сос рагу. Ерколе взе чаша червено вино, а тя – американско кафе, което се стори странно желание за сервитьорката. Явно италианците пиеха кафе алао след алао ядене. Преди сиренето обаче им донесоха друго предястие, което не бяха поръчали – колбас, нарязан на тънки като цигарена хартия филийки и наденички. Също и хляб. И напитки. Сакс хапна парченце колбас. Беше солен и с изтънчен вкус.
След малко донесоха моцарелата, не нарязана, а цяла топка с големина на портокал. По една за всеки от двамата. Сакс се стресна. Това цялото ли трябва да изям? Ерколе, който вече беше преполовил своята порция, се засмя на глупавия въпрос. Сакс пробва, и наистина Лоу това беше най-вкусната моцарела, която бе опитвала. Сподели това с Ерколе, но след малко отмести чинията на страна. Не ти ли харесва? Ерколе, това е грамадна порция. Обикновено обядвам кафе и половин геврек. За вкъщи, поклати глава той и намигна дяволито. Не е здравословно. Изведнъж очите му светнаха. Ах, ето, пастата. Донесоха им две чинни. Това са дзити, типични са за кампания. Правят се с брашно от твърда пшеница, но много фино смляно, ала усе моли на римацината. Ала усе с сосрего. Пастата се натрушава ръчно, преди да се свари. Тук сигурно правят и хубави ньоки с тях в кампания компенсираме вродената си неприязен към картофите, но те са твърде тежко ястие за обяд. Ти сигурно много готвиш, отбеляза Сакс. Аз ли? О, не, не. Но всеки в кампания разбира от кулинария. Просто ни идва отвътре. Сосът беше изключително вкусен, гъст и с съвсем малко кайма, задушена до пълно омекване. Не беше прекалено много, не покриваше пастата, която имаше собствен прекрасен аромат. Сакс и Ерколе се храниха мълчаливо няколко минути. С какво друго се занимавате в... Как се казваше вашата организация? На английски можеш да я наречеш Държавна лесничейска служба. Вършим много неща. Имаме хиляди служители. Гасим горски пожари, въпреки че аз не се занимавам с това. Разполагаме с много самолети. Също и хеликоптери, за спасяване на алпинисти и скиори. Контрол на селскостопанската продукция. Италия има строги регулации за храните и виното. Знаеш ли какво са трюфели? Шоколадови трюфели. Да. Той замълча за секунда, докато осмисли отговора й. А, не, не. Трюфели, гъби. Да, вярно. Тези, за които се ходи с обучени прасета. Кучетата са по-добри. Има специална порода. Адски са скъпи и ценени заради обонянието си. Имал съм няколко случая на отвличане на кучета Лагото Романьоло от търсачи на трюфели. Сигурно е трудно. Ако нямаш база данни на отпечатъците от лапи. Ерколе се засмя. Казват, че различните народи имат различно чувство за хумор, но това беше доста смешно. Сега сериозно, наистина жалко, че нямаме такава база данни. Някои собственици маркират кучетата си с микрочипове, но съм чувал, че това не винаги е безопасно. Младежът обясни надълго и на широко защо белите трюфели от Северна Италия и черните от Централна и Южна са толкова ценни, особено първите. Един трюфел може да струва 1000 евро. После разказа за разследването си на един местен фалшификатор, който пробутвал китайски трюфели за италиански. Светотатство. Случаят с композитора беше прекъснал разследването му. Този Алао Фурфанте. Алао злодеят избяга. 6 месеца труд отидоха на вятъра. Намръщи се и изпи остатъка от виното на един дъх. Получи текстово съобщение, прочете го и отговори. Сакс го погледна и вдигна въпросително вежди. А, не е свързано с случая. Един приятел ми пише. Заедно ходим на състезания за гълъби. Скоро се организира едно. Имаш ли опит с птици, детектив Сакс? Амелия. Единствените птици, с които тя имаше опит, бяха соколите, гнездящи на прозореца на Линкълн Райм на Сентрал Парк Уест. Бяха красиви, впечатляващи и може би най-ефикасният и безжалостен хищник, отнесено към теглото им, в целия свят. Любимата им храна бяха тлъстите, непредпазливи нью-йоркски гълъби. Не, Ерколе, никакъв, отговори тя. Имам състезателни пощенски гълъби. Моите се състезават на разстояние между 50 и 100 км. Той кимна към телефона. С приятеля ми сме отбор. Понякога е много вълнуващо. Истински адреналин. Някои хора са против, защото гълъбите се излагат на опасности. Ястреби, лошо време, изкуствени препятствия. Но аз 100 пъти бих предпочел да съм гълъб с мисия, отколкото някой, който прекарва целия ден кацнал на статуята на Гарибалди. Сакс се засмя. И аз бих избрала това. Гълъб с мисия. Направиха си доста дълга почивка. Сакс поиска сметката. Ерколе категорично не й позволи да плати. Отново тръгнаха да търсят свидетели.
Странно, но благодарение на забавянето за обяд, за прекрасния вкусен обяд, сега им провървя. В следващото градче спряха в един ресторант, където сервитьорката току-що бе застъпила на смяна. Ако не бяха спрели да обядват, нямаше да я засекат. Сервитьорката в фиеста беше стройна блондинка, с прическа от времето на баба и много модерни дрехи. Погледна снимката на Мазик, която и показа Сакс, и кимна. Ерколе преведе. Видяла го е да вечеря с друг мъж, италианец, но според нея не от кампания. Тя самата е сръбкиня, затова не различава отделните диалект, но този не говорил като местните. Виждала ли го е друг път? Не, отговори жената и добави още нещо на италиански. Ерколе обясни. Мазик изглеждал притеснен по време на цялата вечеря, постоянно се оглеждал. Двамата говорили на английски, но замълчавали всеки път, когато тя се приближавала. Другият мъж сервитьорката не мислеше, че двамата са приятели, бил доста неприятен тип. Едър, мургав, с буйна черна коса. Оплакал се, че супата била изстинала, а тя не била. После казал, че сметката е сгрешена, а не била. Носил прашен тъмен костюм и изпушил 4 цигари, без да се интересува дали не пречи на някого. С кредитна карта ли платиха? Попита обнадеждено Сакс. Не, в евро. И, разбира се, не оставиха бакшиш, добави обидено жената. Сакс попита как са дошли двамата, но тя не знаеше. Просто влезли от улицата. Някой наблюдаваше ли ги? Мъж с черна кола? Сервитьорката разбра въпроса и отговори на английски. О, да, не очаквах да попитате. Продължи на италиански. Ерколе преведе. Докато двамата вечеряли, по улицата минала голяма черна или тъмно-синя кола и неочаквано намалила, като че ли шофьорът искал да погледне в ресторанта. Тя си помислила, че може да са богати туристи, които ще влязат да похапнат, но не. Колата отминала. Значи шофьорът може да е видял двамата мъже. Да, възможно е. Двамата, за които говоря, седяха навън. На онази алау-тавола. Алау-маса. Сакс огледа пустата уличка. Отсреща имаше запустял парцел с дървета по края, а зад него – ниви. Казахте, че всеки път замълчавали, но чухте ли все пак да казват нещо? След като сервитьорката отговори, Ерколе преведе. Чула, че споменават Трен Италия, националната железница. Счуло и се италианецът да казва, че ти, т.е. Мазик, ще трябва да пътува 6 часа, при което Мазик и се сторил разочарован. 6 часа означава някъде на север. За толкова време можеш да пропътуваш почти цялата страна. Сервитьорката нямаше какво повече да добави и остана разочаровала, че не пожелаха да седнат за втори обяд. Тук правили най-хубавите тортелини в цяла Южна Италия. Значи композиторът е обикалял улиците в ало търсене на подходяща жертва някой имигрант, по възможност. И беше видял Мазик. После какво? Сакс пак огледа прашната и пуста улица. И даде знак на Ерколе да я последва. Отидоха отсреща и се провряха под дърветата и през храстите на границата на пустия парцел срещу ресторанта. Сакс посочи. От другата страна имаше следи от гуми на кола с голямо междуосево разстояние. Приличаха на отпечатъците от Мишлен на мястото на отвличането при автобусната спирка. Автомобилът бе навлязъл в празния парцел и бе спрял там. Върху рядката ала от трева и меката почва ясно личеше къде шофьорът е слязъл и е заобиколил от дясната страна обърната към дърветата и храстите, зад които се виждаше масата, на която са седели Мазик и грубият му сътрапезник. Изглеждаше, че композиторът е отворил дясната врата и е седнал на седалката с лице към вечерящите мъже. Харесал си е Мазик за жертва, отбеляза Ерколе. Седял е тук и го снаблюдавал. Така изглежда. Сакс се приближи до дърветата, зад които се виждаше ресторантът за тортелини. Извади ръкавици и каза на Ерколе да направи същото. После му подаде два ластика за обувките, но той поклати глава и извади няколко от джоба си. Тя се усмихна на тази негова предвидливост. Снимай всички следи от обувки и гуми. Той го направи от различни ъгли. Беатри Черенца. Добра ли е? Като криминалист ли? Познаваме едва от онзи ден. Нали ти казах, нов съм в националната полиция. Но Беатриче изглежда добра, да. Въпреки, че е резервирана. И? Как се казва, надута? Да. Не е като Даниела, добави Ерколе с изпълнен скупнеж глас. Мислиш ли, че снимките ще са достатъчни, за да определи гумите, или трябва да викаме техниците тук? Мисля,
че снимките ще са и достатъчни. Тя ще ги принуди да съдействат, Сакс се засмя. Сега снимай отпечатъците от обувките му. И вземи проби от местата, където е стоял и е седял. Веднага. Тя му подаде няколко празни пликчета, но той вече бе извадил от джоба на униформата си. Сакс погледна към ресторанта и присви очи. И още нещо. Да, детектив. Амелия? Нали си горски полицай? Случайно да имаш трион в багажника? Даже не един, а три. 25. Колса Лолко е 100. Измърмори Данте Спиро. Райм разбра въпроса без преводач. Той също се питаше какво, по дяволите, е това. Ерколе, който бе докарал с количка предполагаемото веществено доказателство, обясни. Рошков. Известен още като бедняшки хляб. Научно наименование – Алоцератония силикула. Предметът беше добре облистено дърво, около 2 метра високо, с 4 клона и главен ствол, прерязан с трион в основата. Все още с гумени ръкавици, младият полицай носеше и голям найлонов плик, пълен с по-малки, съдържащи проби от пръст и трева. Отново бяха в оперативната стая. Сакс бе дошла с Ерколе. Присъстваха също Масимо Руси и вечно сериозната криминалистка Беатри Черенца. Въпреки странността на новото веществено доказателство, тя го гледаше с професионална безпристрастност, както ако беше гилза или снимка на пръстов отпечатък. Райм забеляза, че Сакс не носи ръкавици, в съгласие с ограничената й роля на преводач. Или Алоу привидно ограничената й роля. Ерколе продължи ентусиазирано. Много интересно растение. От шушулките се прави рожковно брашно, което се използва като заместител на шоколада. А пък семената, още по-интересно, в древността са били използвани като единица за тегло, карат, при измерването на диаманти. Полицай, не ме интересува изтъкнатото място на това дърво в пантеона на растенията, изръмжа прокурорът. Би ли дал някакъв по-смислен отговор на въпроса ми? Извади от джоба си тефтерчето, с което никога не се разделяше, и записа нещо. Ерколе също погледна бележника и на лицето му се изписа тревога. Намерих мястото, откъдето композитора е наблюдавата ли мазики мъжа, с когото той е вечерил. Ало, не го намери ли? Мъжът, говорещ арабски? Не. Но научих, че е италианец и вероятно не е от кампания, продължи Ерколе. Погледна Беатриче. Какво показват снимките, които ти изпратих? Бих казала, че следите от обувки не се отличават от оставените от похитителя в Нью-Йорк и на спирката, от която е бил отвлечен мазик. Конверс кон най-вероятно. Следите от гуми са от същия модел и със същото междуосево разстояние, както тези близо до автобусната спирка. Мишлен. Съвсем професионално казано, макар че при тези обстоятелства Райм не би възразил и срещу по-смело заключение, например. Алоу си, алоу, това са неговите обувки и неговата кола. Руси попита къде точно се намира ресторантът и Ерколе отговори. Инспекторът се приближи до една карта и отбеляза мястото. Тук няма автобуси, каза. Значи след вечерята познатият на мазик трябва да го е закарал до спирката. Композиторът го е проследил. Ерколе обясни, че автомобилът е минал по край ресторанта и е намалил вероятно когато композиторът е видял мазик и познатият му да се хранят отвън. После е обиколил, спрял отсреща и ги е наблюдавал. Взех проби от почвата и тревата на мястото, където е стоял и е седял, добави, като кимна към пликчетата и го подаде на Беатриче. Двамата размениха няколко думи на италиански явно кратък спор, в края на който Беатриче поклати глава, а Ерколе се намръщи. Тя излезе и отиде в лабораторията. Едва видим зад клоните, Ерколе продължи. От следите личи, че се е приближил до храстите, за да погледне към ресторанта. Надявам се, че е бутнал настрани листата без ръкавици, за да си осигури по-добра видимост към мазик. Руси извади телефона си и обяви. Веднага ще извикам полицая, който говори с мазик. Нека да видим дали това, което си открил, ще опресни паметта му. Набра номер, вдигна телефона до ухото си и проведе разговор. Направи нещо с това, полицай, сопна се Спиро. Имам чувството, че говоря с дърво. Веднага, алоу процураторе. Ерколе занесе Рошкова в лабораторията и след малко се върна с няколко бележки от Беатриче. Явно притеснен, че почеркът му не се приема добре тук, в квестората, младежът започна да диктува, а Сакс да пише. Място за наблюдение срещу ресторант. Сан Джан Карло, на 13 км от Д'Абруцо.
Звезда Али Мазик, жертва на композитора, се среща с познат един час преди отвличането. Звезда познат. Самоличност неустановена. Вероятно италианец. Не от кампания. Мургав. Черна коса. Тъмен костюм, прашен. Изпушил 4 цигари. Създава впечатление на неприятен тип. Звезда говори ли на английски? Но се старае ли да не говорят пред сервитьорката? Споменали пътуване с трен Италия, 6 часа. Звезда тъмна кола, черна или тъмно-синя, минава по край ресторанта, около час преди отвличането на автобусната спирка. Намалява, вероятно за да огледа Мазик и познатия му. Звезда следи от обувки на наблюдателното място, конверскон. Номер 45, същите като на место престъпленията. Звезда следи от гуми Мишлен Ало 205 върху 55R 1691H. Звезда проби от микроследи. В момента се анализират. Звезда клони, събрани от наблюдателното място. В момента се анализират за пръстови отпечатъци. Руси затвори телефона и погледна таблицата. Усмихна се мрачно и обяви. Синьор Мазик все още не си спомня нищо от деня на отвличането си. Или поне така твърди. Но мисля, че причината не е толкова упойката на композитора и задушаването, колкото типична престъпническа амнезия. В какъв смисъл? Попита Райм. Както споменах, напускането на беженския лагер за няколко часа не е сериозно нарушение. Но напускането на страната е. И изглежда, че точно това се е опитвал да направи Мазик. Да, това обяснява обажданията от мобилния телефон на Мазик до Болцано, намеси се Спиро. Това е в Северен Тирол, далеч на север, близо до австрийската граница. На около 6 часа с влак от тук. Подходяща цел за емигрант, който иска да се измъкне от Италия и да отиде в някой от големите градове в Северна Европа, предлагащи повече възможности за бежанците. А мъжът, с когото е вечерил? Поредният трафикант на хора, който е трябвало да му уреди прехвърлянето извън страната, на север. Срещу солидна сума, разбира се. Това е сериозно престъпление и съответно Мазик не си спомня нищо. Ерколе погледна към вратата и Райм забеляза, че лицето му светна. Разбираемо русата полицайка от летящия отряд Даниела Кантон влезе в стаята. Какво има, полицай? Попита Спиро. Тя заговори на италиански и Ерколе преведе за американците. Джакомо са претърсили за свидетели и са проверили за записи от охранителни камери около мястото на отвличането. Също в магазинчето, от което композитор е купил Нокията, телефона, благодарение на който е разбрал, че някой е влязъл във водохранилището. Нямат камери и продавачите не си спомнят кой е клиентът. Даниела излезе и Ерколе я изпрати с влюбен поглед. Бързо се окупити и всички отново погледнаха таблицата. Така. Композитор обикаля по селата и търси потенциална жертва. Вижда Мазик и решава да го отвлече. Но защо? Защо точно него? Хрумна ми нещо, колебливо се обади Ерколе. И какво е то? Попита Руси. Младежът погледна Спиро. Във връзка с вашия въпрос дали има закономерност, процураторе? Да. Намерихме веществата, свидетелстващи за електрошокова терапия. Знаем, че композитора има психическо заболяване. Едно от най-разпространените е шизофренията. Болните искрено вярват, че извършват нещо добро, изпълняват повелите на Бог, на извънземни или някои митологически герои. На пръв поглед Мазик и Робърт Елис са много различни. Бизнесмен в Нью-Йорк и беженец в Италия. Но може би композиторът е видял в тях въплъщение на някои злодеи. Какъв злодей? Мусолини, Били Хлапето, Хитлер? Да, да, нещо такова. Той оправдава убийството им с това, че ще избави света от злините им. Или че отмъщава от името на някое божество или дух. Ами музиката? Видеото? Може би, за да ги видят други демони или злодеи. Само ако имат добър интернет доставчик, измърмори Спиро. В горската полиция сигурно имате много свободно време, полицай, за да проучваш такива теми. Ерколе се изчерви и отговори. Процураторе, специално този факт го научих снощи. Правих. Алоу към си и дайс. Алоу проучване. Митологически герой, които са възложили на композитора мисия да спаси света от злото? Спиро се намръщи и погледна към таблото. Мисля, че още не сме открили закономерност, която да ми звучи убедително. Погледна скъпия си часовник. Трябва да проведа един разговор с Рим.
Без да даде повече обяснения, се завъртя и излезе от стаята, като извади пурата от джоба си. Телефонът на Райм избръмча текстово съобщение. Предположи, че е от Том, който си бе взел няколко свободни часа, за да разгледа Неапол. Видя обаче, че греши. Съобщението беше дълго и след като го прочете, той подаде апарата на Сакс. Тя погледна дисплея и се намръщи. Какво мислиш за това, Райм? Какво мисля ли? Той се намръщи. Мисля си, защо, по дяволите, точно сега? 26. Първата среща с Линкълн Райм поставяше някои хора в много неловко положение. Една от тях беше Шарлот Маккензи. Дали да подаде ръка и да рискува да смути болния, неспособен да върне жеста? Дали да не подаде и пак да го засегне, защото ще излезе, че не иска да докосва човек, който е различен? Но Райм не му пукаше. Затова, когато жената погледна смутено инвалидната количка и каза, с неловка усмивка, че била настинала и не трябвало да се приближава много, той не реагира. Това бе често срещано оправдание. Райм, Сакс и Том бяха на среща с Маккензи в Американското консулство, бяла функционална пететажна бетонна кутия близо до Неаполитанския залив. Бяха показали паспортите си на морските пехотинци, охраняващи входа, и се качиха на последния етаж. Господин Райм, каза жената. Или капитан. Линкълн. Да, Линкълн. Маккензи беше на около 55, с отпуснато лице, напудрено, но иначе почти без грим. Светлата й коса беше къса, с прическа по подобие на една британска актриса, но Райм не си спомняше името й. Тя отвори някаква папка. Благодаря, че се отзовахте толкова бързо. Нека да обясня. Аз съм юридически консултант към Държавния департамент. Работим с американски граждани, които имат правни проблеми зад граница. По принцип офисът ми е в Рим, но се наложи да дойда в Неапол заради създала се ситуация и се надявам, че ще можете да помогнете. Как разбрахте, че сме тук? Попита Сакс. Заради разследването, което водите, с серийния убиец. ФБР изпрати комюнике до посолството и всички консулства. Как му беше името? На убиеца? Не знаем. Наричаме го композитора. А, да. Маккензи се намръщи загрижено. Странен случай, нали? Отвличанията и после музикалните видеа. Но вчера сте спасили жертвата, поне така прочетох. Нали? Да, отговори кратко Райм, изпреварвайки Сакс и Том, които бяха склонни на повече обяснения. Как работите с националната полиция? Или с карабинерите? Салон националната. Добре работим. Райм замълча и ако имаше часовник, в този момент би го погледнал. Единственият начин да покаже нетърпението си бе, като демонстрира липса на интерес. Правеше го доста успешно. Маккензи явно също забеляза, защото продължи по същество. Е, сигурно сте много заети. Затова благодаря, че дойдохте. Репутацията ви е впечатляваща, Линкълн. Вие сте може би най-добрият криминалист в САЩ. Само в САЩ. Помисли си той обидено. Но само се усмихна хладко, без да коментира. Ето каква е работата. Един американски студент, учещ в университета на Неапол Федерико II, е бил арестуван за изнасилване. Казва се Гари Солмс. С жертвата, Фридаса. Са били на младежки купон в града. Тя е първокурсничка от Амстердам. По време на купона се напила, изпаднала в безсъзнание и била изнасилена. Маккензи погледна към вратата. А, ето, Елена ще ни даде повече подробности. В кабинета влязоха още двама души. Едната беше жена около 40-те, с спортна фигура и коса, събрана на стегнат кок. Носеше очила с изящни рамки от метал и пластмаса, каквито можеш да видиш в модните списания. Райм се сети за очилата на Беатриче. Имаше сакона фини раиета в тъмно-сиво и тъмно-синя блуза с дълбоко деколте. Заедно с нея влезе нисък, слаб мъж с строг костюм, също сив, но по-светъл. Имаше оредяла русолява коса и изглеждаше между 30-те и 40-те. Кожата му бе толкова бледа, че приличаше на албинос, но не беше просто явно не се показваше често на открито. Това е Елена Чинели, каза Маккензи. Другата ало жена обясни на английски с лек акцент. Аз съм италиански адвокат. Специалността ми е да защитавам чужди граждани, обвинени в престъпление тук. Шарлот ми се обади за случая с Гари. Родителите му ме наеха. Бледият мъж каза. Капитан Райм, детектив Сакс.
Аз съм Дарил Мълбри и съм отговорник за връзките с обществеността на консулството. Напевният му акцент подсказваше, че е някъде от Северна или Южна Каролина или може би от Тенеси. Като видя, че дясната ръка на Райм функционира, Мълбри му подаде своята и двамата се ръкуваха. Райм бе смекчил критичното си отношение към Шарлот Маккензи, която избърса носа си с кърпичка и едва се сдържа да не кихне. Явно имаше извинителна причина да не се ръкува с никого, включително с паралитици. Мълбри поздрави и Том. После погледна Маккензи и вдигна вежди, може би в знак на одобрение, че е успяла да убеди Райм да дойде, несъмнено с намерение, за да го молят за нещо. Да видим. Заповядайте насам, каза Маккензи, като посочи една масичка. Райм се приближи с количката, а другите седнаха. Тъкмо разказвах на нашите гости за ареста. Вие можете да обясните по-добре от мен, синьорина Чинели. Адвокатката повтори част от казаното от Маккензи, после продължи. Гари и жертвата пинали доста и се възбудили. Качили се на покрива, за да останат сами. Жертвата казала, че си спомня как са се качили, но скоро след това изпаднала в безсъзнание. Следващото, което си спомня, е как се е събудила изнасилена на покрива на съседна сграда. Гари твърди, че и се доспало, и той я оставил. От време на време на покрива е имало хора, които излизали да пушат, но този на съседната сграда, където е станало изнасилването, не се вижда оттам. Никой не е видял или чул самото нападение. Тогава защо обвиняват Гари? Попита Сакс. Полицията получила анонимен сигнал, че Гари е сипал нещо в чашата на жертвата, не успяхме да открием кой се е обадил. Въз основа на сигнала полицията е претърсила апартамента му и е намерила следи от наркотик, използван от изнасилвачи. Каторафи. Познато ми е, отбеляза Райм. Същото вещество е установено в кръвта на Фридаса. След изнасилването. Същото олово вещество. С същата химическа формула. Или подобно? Да, това е важен въпрос, синьор Райм. Но още не знаем. Пробите от апартамента и от кръвта на жертвата са изпратени в Централната лаборатория по криминалистика в Рим за пълен анализ. Кога ще се получат резултатите? Може да се забавят с седмици. Или повече. И какво? Полицията е намерила хапчета в спалнята на Гари? Не. Апартаментът е бил претърсен щателно. Намерили са само следи. Освен това върху сакото, с което Гари е бил на партито, са намерили косми и следи от ДНК на жертвата. Натискали са се, намеси се Маккензи. Разбира се, че ще има косми. Наркотикът обаче е по-големият проблем. Във вагината на жертвата е намерено чуждо ДНК, продължи Чинели. Но не от Гари. Фрида е признала, че наскоро е правила секс с други мъже. Източникът може да е някой от тях. Другите и партньори също ще бъдат изследвани. ДНК тестове на другите участници в купона. В момента ги правят. Още няма съвпадения. Адвокатката замълча за момент. Вече разпитах доста хора, приятели и колеги на Гари. Казаха ми, че се изживява като голям любовник. Бил е с десетки жени, а е в Италия едва от няколко месеца. До сега не е бил, как да се изразя, прекалено настоятелен. Но има доста голям сексуален апетит. И се е хвалил с завоеванията си. Имало е случай, когато е бил, меко казано, раздразнен, когато някоя жена му откаже. Това не е съществено, отбеляза Сакс. Напротив, опасявам се, че нашите дела в Италия не са ограничени като в щатите. Въпросите за характера и предишното поведение на обвиняемия, независимо дали има предишни престъпления или не, се допускат в съдебна зала и понякога могат да бъдат ключови за решаване на невинността или вината на някого. Обвинението ще призове свидетели, които ще потвърдят, че Гари не би пропуснал възможност за секс, дори ако жената е отпаднала или даже в безпомощно състояние. Фрида и Гари познавали ли са се преди това? Попита Сакс. Не, не е познавала почти никого на купона. Само домакините. Деф и Наталия. На какъв етап е разследването? Поинтересува се Райм. Още в началото. И ще отнеме дълго. Делата в Италия могат да продължат с години. Дарил Мълбри, отговорникът за връзки с обществеността, се намеси. Медиите са полудели по този случай. Засипват ме с молби за интервюта. И както става навсякъде, вестниците вече са го осъдили. Погледна Маккензи и добави, искаме да проведем позитивна кампания, ако откриете улики, че може някой друг да е извършителят.
Райм се запита каква работа има пиарът на консулството в този случай. Предполагаше, че съдът на общественото мнение е не по-малко важен от пръстовите отпечатъци и ДНК. Вторият, когато богатите престъпници в Америка наемат след добър адвокат, е добър медиен специалист. Вие какво мислите, госпожо Чинели? Попита Сакс. Говорихте ли с него? Невинен ли е? Мисля, че да. Живял е доста разюздано и се е хвалил с това. И има типичната арогантност на чаровен и добре изглеждащ младеж. Но съм уверена, че е невинен за това престъпление. Гари не е жесток човек. А за да упоиш жена и после да я изнасилиш, трябва да си жесток по природа. Какво точно искате от нас? Попита Райм. Маккензи Алоу погледна Чинели, която отговори. Да прегледате събраните веществени доказателства, доклада имам предвид. Не можете да получите достъп до самите улики. И ако е възможно, отново да направите оглед на местопроизшествията, доколкото можете. Имаме нужда от нещо, което да посочи друг за подозрян. Не конкретно име, но поне вероятност престъплението да е извършено от друг, а не от Гари. Да ни осигурите основателно съмнение. Аз ще информирам медните и това може да помогне за пускане на Гари под гаранция. Затворът, в който го държат, не е лош, добави Маккензи. Като цяло италианските затвори са доста сносни. Но обвинението е за изнасилване. Другите затворници мразят изнасилвачите почти колкото педофилите. Затворническата охрана го пази, но винаги има опасност. Съдията може да го пусне под гаранция, след като му вземат паспорта, разбира се. Или да го постави под домашен арест. Или, ако доказателствата срещу него изглеждат неоспорими, да му позволи да се признае за виновен и да сключи споразумение за излежаване на присъдата в по-безопасни условия. Сакс и Райм се спогледаха. Защо сега? Той погледна в отвореното куфърче на адвокатката и видя италиански вестник. Не се нуждаеше от преводач, за да схване основния смисъл. Соспет Тоди и Виолен за сесуале, заподозрян в сексуално насилие. Отдолу имаше снимки на изключително красив русокос младеж, воден от двама полицай. Типично колежанче от Средния Запад. Изражението му бе странна смесица от страх и недоумение. И арогантност. Райм кимна. Добре. Ще направим каквото можем. Но разследването на серийния убиец е с приоритет. Да, разбира се, съгласи се Маккензи. Лицето и грейна от радост. Гразие, алло, благодаря, каза Чинели. Дарил Мълбри. А, за интервютата. Бихте ли се съгласили? Не, изръмжа Райм. Препоръчвам да не споменавате за намесата на капитан Райм и детектив Сакс пред медиите, каза Елена Чинели. Обърна се към Райм. Действайте много дискретно. За ваше добро. Прокурорът, който води обвинението срещу Гари, несъмнено е много способен юрист, но може да бъде опасен и отмъстителен, и е с сърце от лед. Сакс погледна Райм, който попита. Този прокурор. Да не би случайно да се казва Данте Спиро? Санто Уциело. Алло, как разбрахте? 27. Кога ще свърши всичко това? Запита се тя. И почти се усмихна на абсурдния въпрос. Никога Алло нямаше да свърши. Този свят, нейният свят, беше като онази абстракция от уроците по математика в училище преди толкова години, преди толкова животи, Мьобиусова лента, безкрайна. Раният Асо, с дълга сива пола и блуза с дълги ръкави и дълбоко деколте, излезе на входа на беженския лагер Каподикино. Отпред чакаха три автобуса, пълни с мъже, жени и деца с мрачни мургави лица, сковани от несигурност и страх. Някои от тези лица бяха загрозени от скръп. През последната седмица времето в Средиземно море не беше лошо, но плавателните съдове, с които те идваха от Тунис и Либия, от Египет и Марокко и от още по-далечни места, бяха безнадеждно непригодени за това плаване. Стари надуваеми лодки, паянтови дървени корита, корабчета, създадени за речен транспорт. Много често капитанът бе по-некомпетентен от шофьор на такси. Мнозина от тези нещастници бяха изгубили близък човек по време на пътуването. Роднини, деца, родители. И приятели, приятели, които са си създали по пътя. Някой от колегите и не помнеше кой, служителите, работещи с бежанците, не се задържаха дълго бе казал, че имигрантите са като войниците, хора, събрани заедно от невъзможно обстоятелство, които се борят да изпълнят мисията си и често, в рамките на един миг, губят другари, към които са се привързали силно.
Ранее беше директор на беженския център Калоди Кино и непрестанно даваше заповеди. Защото работата, която трябваше да се върши тук, не свършваше. Имаше своя собствена армия, служители от вътрешното министерство, доброволци, полицай, войници, пратеници от ООН, строителни работници. Всички бяха търпеливи и любезни към новодошлите, освен може би известните личности, които прелитаха от Лондон или Кейптаун, колкото да се снимат, и после пак заминаваха за Антип или Дубай, без да нарушат луксозния си начин на живот. Ранее заобиколи голяма купчина оранжеви спасителни пояси, някои от тях избелели, натрупани като огромен пластмасов конус за регулиране на движението, и нареди на няколко доброволци да се качат в автобусите и да раздадат вода. Септември не беше донесъл облегчение в жегата. Тя погледна редицата пристигащи. Въздъхна. Лагерът бе предвиден за 1200 души, но сега в него имаше близо 3000. Въпреки всички опити да се намали притокът на емигранти от Северна Африка, най-вече от Либия, клетниците не спираха да прииждат, бягайки от насилие, бедност, престъпност и фанатични групировки като ИДИЛ. Политиците можеха да си обясняват как ще ги върнат, как ще организират лагери и защитени зони в собствените им страни, но тези решения бяха абсурдни. Никога нямаше да се случат. Тези хора живееха в страната без надежда, както се беше изразил един беженец. Нищо не можеше да спре притока им към пренаселени пунктове като нейния. Само тази година на италианска земя бяха пристигнали близо 70 000 търсещи убежище. Нечий глас прекъсна тревожните й мисли. Бих искала да направя нещо. Моля. Ранее погледна жената, която бе заговорила на арабски. Вгледа се в красивото лице, тъмно кафявите очи, едва видимия грим върху светло кафявата кожа. Как се казваше? Да. Фатима. Фатима Джабрил. Зад нея бе съпругът ти, Халид. Ранее си спомни и неговото име. Семейството, което бе регистрирала предишния ден. Мъжът държеше заспалата им дъщеричка, чието име ранее не помнеше. Фатима като че ли прочете мислите й. Това е Муна. Да, сетих се. Хубаво име. Кръглото личице на детето бе обрамчено с лъскави черни кадрици. Фатима продължи. По-рано се държах грубо. Пътуването беше трудно. Искам да се извиня. Няма нужда. Всички сме под напрежение. Казаха ни, че вие сте директорката на лагера. Да, така е. Имам един въпрос. В Триполи съм работила като здравен работник. Бях акушерка, а по време на въстанието работих като медицинска сестра. Имаше предвид свалянето на Кадафи и последвалите месеци, когато мирът и сигурността, толкова очаквани и отвоювани с много кръв, бяха изчезнали като вода в нажежен пясък. Бих искала да помагам в лагера. Има бременни жени, които могат да родят всеки момент. Болни. Хора с изгаряния. Имаше предвид слънчеви изгаряния. Да, една седмица насред Средиземно море без защитни средства се отразяваше ужасно на организма, особено на кожата. Имаше и други болести. Здравеопазването в лагера беше на максималното възможно ниво, но във всеки един момент се разболяваха безброй хора. Ще ви бъда благодарна. Ще ви представя на медицинския ни директор. Тя ще прецени как можете да помогнете. Какви езици говорите? Най-вече арабски. Не знам италиански, но говоря малко английски. Мъжът Аломи. Фатима посочи Халид, който се усмихна любезно. Е с добър английски. Учим му на двата езика. Ранее се усмихна, момиченцето, едва на 2 годинки, беше още малко за двоезично образование. Изражението на Фатима обаче бе решително. Явно наистина искаше да помогне, а в желанието да получат убежище и да се устроят нямаше нищо забавно. Нямаме как да ви плащаме. Не разполагаме с средства. Не искам да ми плащате, побърза да каже Фатима. Искам само да помогна. Благодаря. Настройката на бежанците да помагат бе различна. Някои, като Фатима, предлагаха безкористно услугите си. Други се затваряха в себе си, а имаше и такива, които недоволстваха, че властите не правят достатъчно за тях или че процесът за даване на убежище е толкова бавен. Докато разказваше на Фатима за медицинския център на лагера, ранее случайно погледна към оградата и видя нещо, което я накара да замълчи. Навън, сред стотиците хора, репортери, близки и приятели на бежанците, се открояваше сам мъж. Стоеше в сянка, затова тя не видя ясно лицето му, но очевидно гледаше към нея.
Беше едър, с спортна шапка, каквато носеха американските спортисти и каквато рядко се виждаше в Италия, където хората ходят най-често гологлави. Носеше черни очила и в стойката му имаше нещо дълбоко смущаващо. Рания знаеше, че с грижата си за бедстващите си е спечелила омразата на много хора. Беженците бяха много мразени в някои прослойки на обществото в приемните страни. Но този тип явно не се водеше от политически мотиви, защото стоеше далеч от протестиращите. Не, интересът му, насочен лично към Рания, изглеждаше породен от изцяло други причини. Рания си взе довиждане с Фатима и Халид, като им посочи медицинския център. После взе радиостанцията от кръста си и извика началника на охраната, капитан от националната полиция, като му каза да я чака 50 метра южно от главния вход. Томас отговори, че веднага тръгва. Дойде след 2-3 минути. Проблем ли има? Един мъж зад оградата. Държи се странно. Къде? Беше до магнолията. Тя посочи, но мястото бе закрито от поредния автобус с бежанци, който пристигаше. Когато автобусът мина и отново имаше видимост, съмнителният мъж го нямаше. Рания огледа пътя и полето около лагера, но от мъжа нямаше следа. Да извикам ли екипа? Попита Томас. Тя се замисли. В този момент от офиса някой извика. Рания. Доставката на плазма. Не могат да я намерят. Жак иска да говори с теб. Жак от Червения кръст. Рания пак погледна към пътя. Мъжът го нямаше. Не, не дай. Благодаря ти, Томас. Тя се обърна и тръгна към офиса, за да се заеме с поредния проблем. 28. Не искаме този случай да отвлича вниманието ни прекалено от композитора, нали, Сакс? Но все пак е интересен. Интригуващ случай. Райм имаше предвид случая с Гари Солмс. Тя се засмя мрачно. Бих казала бомба с закъснител. Аха, заради спирули? Ще внимаваме. Бяха в резервната оперативна зала, кафенето срещу квестората. Сакс, Райм и Том. Райм се опита да поръча грапа, но болногледачът, проклет да е, го превари, като взе газирана вода и кафе за всички. Как можеш да опознаеш местните напитки, ако не ти позволяват да ги вкусиш? В интерес на истината, капучиното беше хубаво. А, виж кой идва, каза Райм. Беше видял стройния Ерколе Бенели, който излезе от полицейската централа и се запъти към кафенето. Младежът забеляза американците, пресече улицата, мина зад преградата с надпис Чинцано и седна на един разклатен алуминиев стол. Здравейте, тонът му издаваше любопитство. Разбира се, сигурно се чудеше защо Сакс му се обади и поиска да се срещнат тук. Беатриче намери ли отпечатъци по листата на растението или други следи от композитора пред ресторанта край Д. Абруцо? Попита Райм. Ерколе се намръщи. Тази жена е. Ало интолерабиле. Ало как се казва на английски? Непоносима. Си, ало непоносима. Няколко пъти я питам докъде е стигнала, а тя само ме поглежда сърдито. Поинтересувах се дали могат да се снемат пръстови отпечатъци от дървесна кора. Съвсем невинен въпрос. Да бяхте видели изражението й, свирепо. Сякаш казва, разбира се, че може. Кой глупак не го знае? Изобщо не е ли способна да се усмихва? Толкова ли е трудно? Линкълн Райм не се впечатляваше от такива дреболии. И какво? Попита нетърпеливо. Нищо, опасявам се. Поне за сега. Все пак тя и хората й работят здраво. Трябва да им се признае. Ерколе поръча нещо на сервитьорката и след малко тя донесе портокалов сок. Възникна още една ситуация, за която имаме нужда от помощ, каза Райм. Нещо ново около музикалния убиец. Не, това е друг случай. Друг ли? Сакс постави няколко документа на масичката между тях, доклади от огледи на место престъпления и протоколи от разпити във връзка с изнасилването, за което бе обвинен Гари Солмс, получени от адвокатката му. Имаме нужда някой да ни преведе тези доклади, Ерколе. Той взе листовете и ги прегледа. Това каква връзка има Алау с Алау композитора? Няма. Както казах, това е друг случай. Друг. Младежът прехапа устни и се зачете по-внимателно. Да, да, американският студент. Това не е разследване на Масимо Руси. Води го Алау Инспекторе Алау Лаура Мартели. Кимна към квестората. Райм не даде повече обяснения, но Сакс каза.
Една служителка на Държавния департамент ни помоли да прегледаме веществените доказателства. Адвокатката на младежа е убедена, че е невинен. Ерколе Алол отпяла глътка портокалов сок, който, както повечето безалкохолни напитки в Италия, се сервираше без лед. И винаги ти носеха кока-колата с лимон. Полицаят каза: «О, не, не мога да ви помогна. Съжалявам. Сякаш бяха пропуснали нещо съвсем очевидно. Не виждате ли? Би било Алол Анцонфлит Тоди Интересе. Алол, тоест. Няма никакъв конфликт на интереси. Няма ли? Как така? Би било, не, Алол може Алол да има конфликт на интереси, ако работеше пряко за националната полиция. Обаче ти все още си към горската, нали така? Синьор Райм, Алол цапита, но Алол Райм, това няма да бъде много убедителен аргумент в моя защита, ако тръгнат да ме съдят. Нито ще попречи на процураторе Спиро да ме пребие до смърт, ако знае. Чакайте. Кой е прокурорът?» Ерколе обърна страниците и затвори очи. «Мамма мия! Алол Спиро води обвинението. Не, не, не. Не мога да го направя. Ако разбере, Алол направо Алол ще ме размаже. Преувеличаваш», опита се да го успокои Райм, макар че не би се изненадал, ако Спиро се нахвърли да бие някого. Отмъстителен, безмилостен, с сърце от лед. Освен това ние само те молим да ни преведеш какво пише. Можем да наемем преводач, но ще ни отнеме време. Искаме да прегледаме уликите по-бързо, да дадем оценка и пак да се съсредоточим върху композитора. Няма причина Данте да научава. Има голяма вероятно младежът да е невинен и да отиде в затвора за престъпление, което не е извършил, добави Сакс. О, имахме подобен случай преди няколко години, измърмори Ерколе. В Перуджа. Нещата не се развиха добре за никого. Райм кимна към папката. Освен това може уликите да докажат вината на Солмс. В този случай ще направим услуга на обвинението и властите. Безплатно. Моля те, само ни ги преведи, повтори Сакс. Какво ще ти навреди? С примирено изражение Ерколе взе листовете и след като се огледа, сякаш Спиро можеше да се крие някъде наоколо, започна да чете. Направи таблица на уликите, инструктира Райм. Миняла от таблица. Сакс бръкна в чантата на лаптопа си и извади бележник. Взе тънък маркер и погледна Ерколе. Диктувай, аз ще пиша. Така ставам съучастник в престъпление, прошепна младежът. Райм само се усмихна. Разследване срещу Гари Солмс, изнасилване, звезда място. Виа Карло Катанео 18, таванският апартамент на Наталия Парели и покривът парти, на което е била жертвата. Виа Карло Катанео 20, покрив мястото на престъплението. Звезда преглед на жертвата. Фридаса. Получила е слабо вагинално кървене от насилствена пенетрация. ДНК на Гари по врата и бузата. Пот или слюнка, не сперма. Във вагината на жертвата, цикламетикон, полидиметилоксан ПДМС, силикон, диметикон кополиол и токоферил ацетат ацетат на витамине. Силиконов лубрикант. Вероятно от презервативи Привент 10 римско. Такива не са намерени нито в апартамента на Гари, нито у него при арестуването му. Неидентифицирана ДНК от един източник пот или слюнка, несеменна течност, вероятно от поставянето на презерватива. Няма съвпадение в Европол, Интерпол. Коди с САЩ или италианските бази данни. Взети са проби от 14 от общо 29 мъже, присъствали на партито, но не е намерено съвпадение. Извършват се допълнителни тестове. В кръвта на жертвата, следи от гама-хидроксибутирова киселина, сходна с рохипнол, упойващо средство, използвано от изнасилвачи. Звезда презервативът не е открит. Извършено е щателно претърсване на района, контейнери за смет и улични канали в радиус от 5 пресечки. Звезда апартаментът на Гари, спалня. Сако, с което е бил на партито. Следи от гама-хидроксибутирова киселина. Косми от жертвата, от главата, не от половите органи. ДНК от жертвата, слюнка. Други дрехи, ризи, бельо, чорапи. Следи от гама-хидроксибутирова киселина. Звезда две чаши от вино на перваз близо до мястото на изнасилването. ДНК на Гари върху двете. ДНК на Фрида върху едната. Следи от гама-хидроксибутирова киселина. Звезда место престъпление, покрив на Виа Карло Катанео 20, съседната сграда на тази на Гарсли. Разместени камъчета от настилката на покрива около мястото на изнасилването. Косми от жертвата.
Слюнка от жертвата. Няма други находки. Звезда тераса на покрива на апартамента на Наталия Гарсли. Място за пушене. 5 чаши от вино. Няма следи от гама хидроксибутирова киселина. 8 пръстови отпечатъка, без съвпадение в националните или международните бази данни. ДНК без съвпадение в националните или международните бази данни. 2 фаса от цигари с марихуана, 2 мм. ДНК без съвпадение в националните или международните бази данни. 7 малки чинии, следи от храна, сладки. 13 отпечатъка, 2 на домакинята, другите, без съвпадение в националните или международните бази данни. ДНК, без съвпадение в националните или международните бази данни. Бутилка от вино на маса близо до мястото на партито. Пино Неро. Няма следи от гама хидроксибутирова киселина в остатъка от виното. 6 отпечатъка от домакинята, 2 от гостенките и от нейния приятел. Дев Пател. ДНК без съвпадение в националните или международните бази данни. 27 фаса в пепелники върху покрива. 4 отпечатъка от домакинята и нейния приятел. Още 16 отпечатъка в стаята за пушене. 1 съвпадение арестуван за притежание на наркотици преди 6 месеца в Полия. Лицето си тръгнало от партито преди изнасилването. Няма други съвпадения и националите или международните бази данни. Други ДНК проби без съвпадения в националните или международните бази данни. След като САКС завърши таблицата, всички погледнаха написаното. Стабилна работа, помисли си Райм. Щеше му се да имаше взети проби от частици от терасата за пушене и от мястото на самото изнасилване. Но за начало това беше добре. САКС погледна страниците, изписани с заключения, които Ерколе четеше. Продължавай, настоя тя. Моля те. Искаме да чуем изводите. Младежът явно се беше надявал да се размине само с превод на данните от криминалистиката. Може би в неговите представи четенето на показанията на свидетелите и на заподозрение бе още една крачка към престъплението. Той започна да чете. Наталия Гарели, на 21, учи в университета на Неапол. Организирала партито в апартамента си за свои състуденти и приятели. Жертвата – Фридаса. Дошла в 22.00. Сама. Спомня си, че е пила и е разговаряла с няколко души, но била малко стеснителна. Тя също е студентка, наскоро пристигнала от Холандия. Смътно си спомня, че около 11-12 часа за подозреният се приближил и е заговорил. Взели по чаша вино, това се случва на долния етаж, после гари налял още. Целунали се я лао лимон ароно? Алао не знам. Натискали са се. Си. Алао натискали са се. Имало много хора, затова се качили на покрива. После Фрида няма спомени до 4 часа, когато се събудила на покрива на съседната сграда и осъзнала, че е изнасилена. Още била замаяна, но успяла да се добере до стеничката, разделяща двата покрива, прехвърлила се от другата страна, паднала и извикала за помощ. Наталия, домакинята, чула виковете и я свалила в апартамента. Приятелят на Наталия, Дев, извикал полицията. Разследващите проверили вратата към покрива на съседната сграда, но била заключена и не изглеждало да е отварена скоро. Наталия казала, че подозира съседите сърби от другата сграда, били грубияни и пиели много, но полицаите установили, че не са в града. И свалили подозренията от всички други обитатели на сградата. Няколко свидетели на покрива, пушачи около масата, видели Гари и Фрида да се отдалечават към една ниша отстрани, където имало пейка, която не се вижда от мястото за пушене. Между 1 и 2 през нощта двамата били сами на покрива. В 2 Гари слязал в апартамента и си тръгнал. Няколко свидетели ало утвърдят, че изглеждал нервен. Никой не забелязал, че Фрида я няма. Хората предположили, че си стръгнала по-рано. На другия ден се получил анонимният сигнал, жена, обаждаща се от телефонен автомат в магазинче за цигари и вестници близо до университета на Неапол. След като научила за изнасилването, решила да се обади в полицията да сигнализира, че е видяла Гари да сипва нещо в питието на Фрида. Не се ли знае коя е? Попита Сакс. Не. Ерколе продължи. Благодарение на това обаждане инспекторът издействал заповед за претърсване на апартамента. Така били открити следите от наркотик по сакото, което е носил на купона, и по други дрехи. Какво казва Гари? Признава, че с Фрида са пили вино в апартамента. И че са се натискали.
качили се на покрива, за да останат сами. На мястото за пушене имало хора, затова обиколили отзад, където нямало никого, седнали и продължили да се натискат. Тя обаче се почувствала отпаднала, станало и скучно и изгубила интерес. Около 1:30 той също се почувствал отпаднал, затова слязал и си тръгнал. Оставил я задрямала на пейката на покрива. Почувствал се отпаднал, защото е пил от нейното вино, където е имало наркотик. Затова са намерили негово ДНК по чашата й, отбеляза Сакс. Това показва, че не е знаел за упойващото вещество, възкликна Ерколе, за момент увлечен от случая. После изражението му пак стана гузно и нервно. Един проблем за обвинението, намеси се Райм. ДНК, намерено във вагината на Фрида. Погледна изпитателно Ерколе. Питаше се дали нелицеприятните подробности за престъплението ще смутят младежа, който никога до момента не беше работил по изнасилване. Ерколе явно прочете мислите му, защото отбеляза. Цапита Ноа Райм, миналия месец работих под прикритие за затварянето на престъпник, който продаваше дулнокачествена говежда сперма за семенен материал от расови бикове. Прилежно записах на видео целия процес по семе събиране. Снимал съм кравешко порно, тъй че такива неща не ме смущават, ако това е въпросът ви. Райм кимна развеселено. Добре. Въпросното ДНК може да е оставено от извършителя, от пота или слюнката му, докато си е слагал презерватива преди изнасилването. Забеляза, че един ред в доклада е задраскан с дебел маркер и отстрани имаше нещо, добавено на ръка. Какво е това? Пише, неуместно и несъществено, по вина на разпитващия. Какво е задраскано? Попита Сакс. Ерколе се взря, за да прочете думите под дебелата черна черта. Бележка от един от полицаите, които са разпитвали гостите на купона. Написал е, че според някои свидетели жертвата имала доста разюздено поведение. Аха, инспекторът, или Спиро, е сметнат това за неуместно. Да се хвърля вина върху жертвите на изнасилвания е недопустимо. Явно е разпространена практика навсякъде по света. Е, попита Сакс, какво се е случило, ако Гари е невинен? Някой, да го наречем Десето Римско, е харесал Фрида. Приближил се и е сипал наркотик в чашата й, но понеже е било тъмно и е имало много хора, очевидката мисли, че е бил Гари. Преди Десето Римско да заговори Фрида и да я подмами в някоя спалня, двамата с Гари са се качили на покрива. Десето Римско ги е проследил и ги е наблюдавал. Фрида започнала да заспива, а на Гари му омръзнало и си тръгнал. Когато остават сами на покрива, Десето Римско пренесъл Фрида на съседния и там я изнасилил. Ами следите от упойващо вещество върху сакото на Гари? Попита Ерколе. Как ще обясните това? Едно възможно обяснение е, че има контакти с истинския извършител. Спомни си обаче, че следи от веществото са намерени и по други негови дрехи. Да. Какво означава това? Още не знаем. Може Гари да е виновен и често да носи упойващи хапчета у себе си. А може да е невинен и някой да е решил да го натопи, като е поръсил от веществото върху част от дрехите му, защото не си е спомнял или не е знаел с какво е бил облечен на купона. Райм погледна преведения документ и добави. Има още нещо, което не ми харесва, няма други находки. Винаги има какво да се намери. Ерколе, чувал ли си името Локар? Не мисля. Това е един френски криминалист. Живял много отдавна. Той е формулирал един принцип, който все още е валиден. Според него при всяко престъпление се извършва пренос на улики между извършителя, жертвата и местопрестъплението. И благодарение на тези улики е възможно, дори да е изключително трудно, да се определи самоличността или местонахождението на извършителя. Става дума за микроулики, разбира се. Явно усетил на къде вървят нещата, Ерколе побърза да каже. Алора, ало, радвам се, че помогнах. Сега трябва да тръгвам. Да видя дали Беатриче не е открила нещо. Нещо, което да ни приближи към разкриването на композитора. Нашето важно разследване. Погледна Сакс за подкрепа, но тя не каза нищо. Трябва да направим оглед на апартамента на Наталия, Ерколе, настоя Райм. Най-вече мястото за пушене. Сигурен съм, че господин Десето Римско е стоял там, за да наблюдава Фрида. Трябва да огледаме също апартамента на Гари, да проверим дали наркотикът е подхвърлен, за да бъде натопен Гари. Два елементарни огледа. Няма да отнеме повече от 2-3 часа. Максимум.
Двамата с Сакс се загледаха с надежда в Ерколе, който бе започнал да събира документите в папката, сякаш като я затвореше, щеше да приключи и случая. Най-сетне, като видя, че няма да се измъкне, вдигна очи и заяви. Questo c'è it's here that è allo impossibile. Allo разбирате ли? Allo impossibile. Звезда това, което искате, е невъзможно. Невъзможно. It. B. P. R. 29. Купонът, на който е било извършено изнасилването, беше организиран в един апартамент в неаполитанския район Ламеро. Кварталът бе разположен на висок хълм, който можеше да бъде достигнат с зъбчата железница или с кола по стръмни, криволичещи улици, от върха се откриваше впечатляваща гледка, към залива, Везувие в далечината и пъстрата мозайка от различни цветове, структури и форми, която представляваше Неапол. Както обясни шофьорът на Сакс, полицай Ерколе Бенели, това се смятало за най-хубавата част на града. Във Ламеро съжителстваха архитектура Арново и модернистични сгради, а семейни магазинчета и такива за употребявани дрехи се редуваха с най-шикозните модни бутици, които Италия може да предложи, а Италия, разбира се, беше шик до мозъка на костите. В началото на пътуването, след убедителните аргументи на Райм, Ерколе се правеше на сърдит. Неговото алло импосибиле в крайна сметка бе станало форсе, може би и накрая, нещо, което на италиански вероятно означаваше, ох, добре. Но докато криволичеха между другите коли из неаполитанските улици, безгрижното му настроение се върна, той явно се примири с идеята, че ще бъде пребит от Спиро, и се превърна в нейния екскурзовод, засипващ я с сериозни факти от историята на града, от последно време и от далечното минало. GPS-ът най-сетне ги доведе до сградата на Наталия, на тясната уличка Карло Катанео. Паркираха и Ерколе тръгна напред. Няколко деца ги зяпнаха, впечатлени от неговата униформа и златната значка на нью-йоркската полиция на колана на Сакс. Няколко момчета се втренчиха в якетата им, явно се опитваха да видят дали носят оръжие. Другите се държаха по-предпазливо. Сакс се стресна от един тинейджер, който притча по край тях. Ерколе се засмя. Бене, бене. Алло, няма проблем. В други квартали на Неапол би могъл да тича при баща си или брат си да ги предупреди, че идват ченгета. Но тук просто си тича. Да гледа мач, да се види с момиче. Или защото иска да стане бегач някой ден. Наистина, в Неапол има доста престъпност. Джепчи, улични обирджи, автокрадци. В някои квартали човек трябва да внимава. Камората държи предградията Секондилиано, Скампия и Испанския квартал. Африканските банди са в Поцуоли. Но тук не. Сградата, в която живееше Наталия Гарели, имаше нужда от измазване и боядисване, но фоайето зад безупречно чистата стъклена врата изглеждаше строго елегантно. Ерколе натисна звънеца. След малко от домофона се чу женски глас с металическа нотка. Вратата се отключи и те влязоха в фоайето, на чиято стена висеше грамадно абстрактно платно, водовъртеж от цветове. На друга стена бе окачена стоманена скулптура. Ангел? Или гълъб? Или нещо изцяло плод на фантазията? Качиха се с асансьора на петия етаж, последният. Целият беше зает от един апартамент. Ерколе вдигна вежди и направи особен жест, с палец и показател, насочени към тавана, като задвижи ръка нагоре-надолу. Явно това означаваше, че мястото е доста газарско. Той позвани на звънеца на светла дървена рамка и след малко на вратата се показа много стройна и много красива жена около 20-те. Ерколе представи себе си и Сакс. Жената кимна, усмихна се приятелски и каза. Вие сте полицайка от Америка, нали? Защото Гари е американец. Разбира се. Заповядайте. Аз съм Наталия. Целуна Сакс по бузите и се ръкува с Ерколе. От бижутата и дрехите на момичето, кожен панталон, копринена блуза и достойни за завист ботушки, Сакс предположи, че е от заможно семейство. Апартаментът говореше за същото. Със сигурност родителите й бяха осигурили жилището, далеч от студентските квартири, където живеят повечето и връстници. Апартаментът можеше да кандидатства за фотосесия в списание Прада. Стените бяха в лавандулово синьо, отрупани с големи маслени картини с дръзки цветове в два стила, абстрактно изкуство и голи тела от двата пола. Диваните и креслата бяха с тъмно-зелена тапицерия и лъскави стоманени рамки. Една цяла стена бе заета от остъклен бар, друга от грамаден телевизор. На екрана вървяха музикални клипове. Хубаво местенце. Благодаря.
Татко е дизайнер в Милано. Прави мебели и аксесуари. Аз също уча дизайн тук и ще вляза в занаята, когато завърша. Или ще се занимавам с мода. Кажете, моля ви, как е Гари? Английският ти беше безупречен, с съвсем леко загатнат акцент. Добре, доколкото с възможно при тези обстоятелства, отвърна Сакс. Удобно многозначителен отговор. Имаме някои допълнителни въпроси във връзка с разследването, каза Ерколе. Можете ли да ни отделите малко време? Това, което се случи, е ужасно. Сигурна съм, че не го е направил някой от нашата компания. Всички са прекрасни хора. Бил с някой от съседната сграда. Там живеят едни сърби. Наталия сбърчи нос с отвращение. Няколко мъже, трима или четирима. Често съм си мислила, че ще направят някоя беля. Казах на колегите ви за тях. Обитателите на съседната сграда са били разпитани и всички са извън подозрение, почтително каза Ерколе. Доказано е, че мъжете, за които говорите, са били извън града онази нощ. И все пак, някой от университета? Невъзможно. Може някой да се е вмъкнал покрай студентите. Разбирате, нали? О, да. Трябваше да бъда по-внимателна. Тя стисна красивите си устни, стъмно лилаво червило. Добре ли познавате Фрида? Не много добре. Само от няколко седмици, когато започна семестърът. С приятеля ми се запознахме с нея на лекциите по европейска политическа история. Да сте я виждали с някого, когато не познавате, по време на купона? Имаше много хора. Виждах я с Гари, с няколко наши приятелки. Но не съм следила специално. Бихте ли ни разказали пак какво си спомняте от онази вечер? Попита Сакс. С приятеля ми отидохме да вечеряме около 8. После се върнахме тук да извадим вино нещо за хапване. Гостите започнаха да идват около 10. Младата жена свира мене и докосна косата си, за да я оправи. Като бивша манекенка Сакс разбираше от женска красота, Наталия беше една от най-големите красавици, които бе виждала. Това щеше да й помогне неимоверно в бъдещата кариера, дори да работеше само като дизайнер, не като модел. Такъв е животът. Красотата владее света. Гари дойде един от първите. Не го познавам много добре. Говорихме. Старая се да общувам с американци, англичани и канадци, за да упражнявам английския си. Започнаха да идват още хора и около полунощ видях Фрида и Гари заедно. Бяха се сближили много. Знаете как е, когато двама души се запознаят и започнат да флиртуват. Галене, целувки, шепнене. Видях ги да се качват на покрива, като носеха чашите си. И двамата бяха пияни. Наталия поклати глава. По някое време след това видях Гари долу. Беше, как се казва? Замаян. Олюляваше се. Помислих си, дано да не реши да се прибере с колата. Не изглеждаше добре. Тръгна, преди да успея да му кажа нещо. Купонът продължи до около 4. Всички си тръгнаха. С Дев, приятеля ми, разчистихме. Чухме викове от покрива. Аз се качих и видях Фрида да се опитва да се прехвърли от съседния покрив на нашия. Беше падала. Изглеждаше ужасно. С разкъсана пола, с удрани колене. Помогнах и да се изправи. Беше в истерия. Знаеше, че са я изнасилили, но не си спомняше нищо. Дев се обади в полицията и скоро дойдоха. Можете ли да ни покажете къде е станало? Да. Наталия ги заведе до прибираща се стълба, водеща към капандура в тавана на задния коридор. Дори това приспособление с стоманени стъпала, закачено на пружини отгоре, беше стилно. Качването изглеждаше малко опасно за момиче с пола, помисли си Сакс. Също като домакинята обаче тя носеше панталон, макар и дънки, а не кожа за $1000. На покрива имаше дървена платформа и няколко бараки, съдържащи водни резервуари или инструменти. В кът за сядане с размери 4 на 4 метра имаше метални столове и маси с пепелници. Мястото за пушене. Сакс предположи, че при забраните за пушене в затворени помещения на италианските пушачи им се налага да се осамотяват на такива места, тераси и дворове. Гледката беше прекрасна. Виждаше се целият неаполитански залив с мъглявия силует на вулкана от едната страна и масивния замък по-близо от другата. Сакс отиде до една от бараките и заобиколи отзад. Тук, скрита от погледи, беше пейката, където са се натискали Гари и Фрида. Изнасилването е станало там, каза Наталия с плах глас, като посочи покрива на съседната сграда, ограден с жълта ограничителна лента.
Вече никога няма да погледна на този покрив по начина, по който съм го гледала преди. Беше толкова приятно място. А сега е направо ужасно. Прескочиха лентата. Между двете сгради нямаше пролука, делеше ги само тухлена стена, около метър висока. Отляво Сакс и Ерколе видяха друго оградено с жълта лента място, където бе извършено самото престъпление. То също не се виждаше ало-ало-ало мястото за пушене. Логично място за нападение. Идвай. Ами лентата. Прошепна Ерколе. Сакс само се усмихна. Като внимаваше да пази ставите си, тя седна на разделителната стена и се прехвърли на другия покрив. Ерколе въздъхна и прескочи след нея. Наталия остана на своя покрив. Настилката беше чакъл, което означаваше, че няма шанс да намерят отпечатъци от обувки, затова не се налагаше да използват калцуни или ластици. Сакс си сложи гумени ръкавици, ало-ало-ало взе проби от камъчетата и импрегнираната мушама от мястото на изнасилването и от пътя до него. След като свърши, погледна от другата страна на улицата и към една висока сграда през няколко постройки на юг. Каква е онази сграда? Хотел, отговори Ерколе, като погледна модерния небостъргач. Енви, предполагам. Много хубаво място. Сакс присви очи. Онова прилича на покрит паркинг. Да, така изглежда. Намира се почти на същото ниво като покрива. Да отидем да видим дали нямат камера. И дали случайно не е насочена насам. Да, да, добре. Съвременните паркинги имат видеонаблюдение. Ще проверя. Тя кимна и двамата се върнаха на мястото за пушене. Там под любопитния поглед на Наталия Сакс повтори събирането на проби. Леле, точно като в отместо престъплението, нали? До голяма стенен, отговори американката. След 10 минути бяха готови. Благодариха на Наталия. Тя стисна ръцете им сърдечно и им отвори, за да ги изпрати. Вижте, сигурна съм, че Гари не го е направил. Знам го със сърцето си. Очите й потъмняха и тя погледна към съседната сграда. Онези мъже, онези сърби, трябва пак да ги проверите. Аз умея да преценявам хората. На тези изобщо им нямам доверие. 30. Тя е свободна. Свободна. Беатри Черенца обясни. Наскоро скъса с дългогодишния си приятел. Но от известно време беше ясно, че така ще стане. От известно време. Ще спреш ли да повтаряш всяко мое изречение като въпрос? Ерколе Бенели стисна зъби. Ох, тази невъзможна жена. Не разбирам. За кого говориш, Беатриче? Всъщност, досещаше се. Не, имаше много ясна представа. Много добре знаеш за кого. За Даниела Кантон, разбира се. Той понечи да повтори името като въпрос, но спря на време, за да не даде на сприхавата жена нов повод за заяждане. Освен това като полицай той много добре знаеше, че повтарянето на нечии думи като въпрос обикновено е признание за вина. Да бракониерствам? Аз? Как решихте, че бракониерствам? Затова попита друго. Защо ми казваш това? Бяха в лабораторията на партера на квестората. В оперативната зала по случая композитора бяха само американските им колеги, съучастниците му в разследването на Гари Солмс. Руси и Спиро ги нямаше, затова Ерколе сметна за безопасно да се промъкне в лабораторията и да помоли Беатриче да анализира пробите от мястото на изнасилването, покривът на апартамента на Наталия. Преди обаче да заговори за това, тя го погледна, като леко наклони глава, явно забелязала продължителните му погледи към Даниела, изстреля това. Свободна е. Беше жалка история. Явно Беатриче нямаше намерение да обяснява защо разказва точно на него за Даниела. Побутна очилата си с зелени рамки по-нагоре на носа. Бившия ти. Такава свиня. Ерколе се почувства засегнат по две причини. Първо, намекът на Беатриче, че той проявява някакъв интерес към Даниела. И второ, защото обичаше прасетата. Все пак интересно, Даниела беше необвързана. Не съм мислил за положението й. Да бе, да. Разбира се, криминалистката не му вярваше. Тя имаше кръгло лице и буйна черна коса, която сега бе прибрала под найлоново буне. Беше красива по свой начин, като дъщеря на хлебар, замисли се Ерколе, въпреки че не познаваше хлебари, камо ли децата им. Нисичка, телосложението й можеше да се определи като стегнато и набито. Пръстите на краката й бяха извити настрани и тя тътреше петите си, докато ходеше, издавайки особен съскащ звук, ако беше с калцуни. Даниела се движеше с грацията на. Какво?
Е, Беатриче беше тази, която започна с животинските метафори. Даниела беше като строен гепард. Строен и привлекателен женски гепард. Беатриче беше повече като ленивец или коала. Ерколе си даде сметка, че сравнението е грубо и несправедливо, и се изчерви от срам. Беатриче си сложи ръкавици и докато вадеше пликчетата с проби, продължи. Ходеше с Арчи, Арчибалдо. 3 години. Той беше малко по-млад от нея. Както сигурно си забелязал, Даниела е на 35. Толкова много? Не, не беше забелязал, изобщо не й личеше. Но това го изненада. Все пак беше хубаво, че тя харесва по-млади мъже. Ерколе бе на 30. Той искаше да става пилот на спортни автомобили, но това беше само мечта, разбира се, шофирането изобщо не му е в кръвта. За разлика от Амелия Сакс, помисли си унило Ерколе. Пак си напомни да закара Реното на преглед. Скоростната кутия не му звучеше добре. Арчи само се увличаше от спорта. Но беше красив мъж. Беше. Ало, да не би да е загинал в катастрофа? Не. Казвам беше, защото е минало за Даниела. Като красив младеж с спортна кола, макар и посредствен шофьор, имаше доста възможности за бунга-бунга. Този израз, измислен от един бивш италиански министър-председател, нямаше точно определение, но човек можеше да се досети за вероятното значение. Беатриче постави пликчетата върху работния плот. Прочете регистрационните картончета, на които фигурираше само неговото име, без това на Амелия, и сложи подписа си под неговия. Работеше за едни състезатели от Модена. Момче за всичко, помагаше на монтьорите, прекарваше колите насам-натам. Случи се, след като двамата с Даниела се върнаха от Евровизия. Тя е ходила на Евровизия. Да. Смехът на Беатриче прозвуча почти като изпръхтяване и тя пак намести очилата си. Колкото и невероятно да звучи. Не харесваш ли Евровизия? Попита Ерколе предпазливо. На кой нормален човек му харесва? Това е инфантилна работа. Да, ало, някой ало така мислят, побърза да отбележи той. Водеща началото си от италианския фестивал Сан Ремо, основан 6 десетилетия по-рано, Евровизия беше телевизионно предаване за автори и изпълнители на песни, при което представители на всички европейски страни се състезават в пищно и натруфено шоу, предавано на големия екран. Музиката бе критикувана, че е сладникава, с националистически уклон и политическа предубеденост. Въпреки това Ерколе я харесваше. Беше ходил 6 пъти. Имаше билети за следващия финал. 2 билета. Вечният оптимист, Ерколе. Когато се върнали от концерта, заварили полиция пред апартамента му. Арчи продавал тайната формула за горивната смес на конкурентен екип. Наказанието е само глоба, но в Италия приемаме много сериозно автомобилния спорт. Аз самата се почувствах лично засегната. Харесваш Формула 1? Ходя на състезания винаги когато мога, отговори разпалено тя. Някой ден ще си купя Мазерати. Някой малко. Втора ръка. Иначе няма как. А Ферари? Не мога да си мечтая с тази полицейска заплата. Ти ходиш ли? Не много често. Нямам достатъчно време. Всъщност Ерколе изобщо не се интересуваше от автомобилни състезания. Много ми хареса онзи филм, с пълна газ. Дори не помнеше имената на героите. А единият беше италианец. О, прекрасен е, нали? Ники Лауда, това неговото е истинско изкуство. Състезаваше се за Ферари, разбира се. Имам го на DVD. Ходя да гледам много състезания. Но не са за всеки. Трябва да имаш подходящи антифони. Аз ходя с тези, които ползвам на стрелбището. Освен това ми помагат да си намеря хубаво място. Като видят надписа Национална полиция на слушалките, хората ми правят път. Необяснимо защо, Ерколе изтърси. Аз се състезавам с гълъби. Птиците. Разбира се, птиците. Какви други гълъби имаше? Не бях чувала за състезания с гълъби. Както и да е, въпреки че провинението на Арчи не беше сериозно, Даниела не можеше да понесе да ходи с гадже престъпник. И с мъж, който прави бунга-бунга всеки път, когато ходи на състезание. Именно. Горкото момиче. Сигурно е било много тъжно. Беатриче изцъка с език като възпитателка в ученически пансион. Не бих я нарекла момиче. Звучи пренебрежително. Но да, разбира се, че и беше кофти.
Беатриче погледна към другата стая, към жената, с една глава по-висока от нея, с 7 кг по-слаба и с лице на неустоим женски гепард, и добави бързо: красивите също страдат. Никой не е застрахован. Е, исках само да ти кажа, че не е ангажирана, ако случайно искаш да си поговориш с нея. Крайно засрамен, Ерколе измънка. О, не, не. Нямам такъв интерес към нея, нищо от този сорт. Просто съм любопитен. Такъв съм по природа. Интересувам се от всеки. Интересувам се от хора от различни региони. Хора от различни възрасти. От различни раси, различни цветове, мъже, жени, бели, мургави. Вече не се сещаше какво да каже. Беатриче му помогна. Деца, всякакви разцветки. Ерколе примигна изненадано, после осъзна, че тя му се подиграва. Засмя се, макар и неловко. Без да коментира повече, тя разгледа пликчетата. Така. Какво имаме тук? Вдигна едно картонче. От мястото за пушене. Какво е това? Място, където може да е стоял очевиден на престъпление. Или самият извършител. Мястото на нападението, прочете друго картонче тя. Ерколе понечи да се приближи, за да й обясни какво има вътре, но тя му махна да се дръпне за дочертаната на пода жълта линия. Стой там. Нямаш престилка. Дръпни се. Той въздъхна и се отдръпна. Това са камъчета. От покрив. Очевидно е. Били проверила също дали хотелен Вива Вомеро има охранителни камери, насочени на северо-исток. От последния етаж на покрития им паркинг. Беатриче се намръщи. Аз ли да проверя? Обърни се към пощенска полиция. Не познавам никого там, отговори Ерколе, като посочи значката си от горската полиция. Добре, ще проверя. Какъв е този случай? Едно независимо разследване. Гледай го ти. Едва дошъл от гората, още с жълто около устата, а вече се прави на детектив. Води собствени разследвания. Какъв си ти, бе? Новият Монталбано. Имаше предвид сицилианския детектив от нашумелия сериал на Андреа Камилиери. Ясно е, че не си запознат с процедурите тук. За да поръчаш анализ на веществени доказателства, трябва да дадеш номер на разследване или поне името на заподозрения. Още нямаме заподозрян. Това поне беше вярно. Ако можеше да се вярва на твърденията на адвокатката на Гари Солмс и на самия него, някой друг бе изнасилил момичето на покрива, неизвестен извършител. А, ето. Това щеше да свърши работа. Пиши неизвестен извършител едно. Аха, добре. Монталбано. А на кого да изпрати резултатите? На Руси или на Спиро? Или друг прокурор? Дай ги на мен, моля. Хубаво. Сега този случай по-важен ли е от композитора? Почти съм приключила анализа на пробите от Д'Абруцо. О, не. Композитор е приоритет. Всеки момент може да нанесе нов удар. Въпреки, че междувременно сигурно можеш да се обадиш за камерите на хотел Енви, а? Интересува ме дали има запис от нощта на 23-ти, между полунощ и 4. Между полунощ и 4 на 23 септември. Да. Тоест сутринта на 23-ти. Ерколе въздъхна. Да. Добре. Беатриче взе телефона. Ерколе се върна в оперативната зала и кимна на Раймитон. Сакс го погледна въпросително. Ще ги анализира, прошепна младежът. Сега се обади в хотела. За камерите. Чудесно, каза Райм. След малко Беатриче дойде на ауау вратата ауау на стаята. Кимна на американците и каза на Ерколе. Нямаш късмет. Хотелен ви има камера на въпросното място, но за съжаление не е работила по време на атаката. Няма запис. Благодаря за услугата. Няма защо. Тя го изгледа изпитателно, после излезе. Ерколе. Попита Райм. А, да. Извинявайте. Той им каза за камерата. Винаги става така, нали? Криминалистът изобщо не беше изненаден. Запиши в нашата преносима таблица. Преносима таблица. Том му подаде бележника, на който в кафенето Сакс бе записала преведените от него доказателства по случая Солмс от документите, предоставени им от адвокатката Елена Чинели. Ерколе добави за липсата на запис от видеокамера и пъхна бележника под една купчина папки на масата, за да не се вижда. Добре скрит. Последното, което му трябваше, беше прокурор Спиро да види тези записки. Остава да направи оглед на апартамента на Гари Солмс, каза Райм. Да потърсим доказателства, че някой е подхвърлил наркотика.
сърцето на Еркуле се сви, но американецът продължи. За това обаче ще изчакаме. Скоро трябва да получим анализа от пробите, които събра при последната си екскурзия. С удоволствие ще направя услуга на консулството, но както казах и на тях. Композитор е с приоритет. Еркуле кимна с облегчение. Да, да, Капитано. Ало, добър план. В този момент долови движение в коридора и забеляза Даниела, застанала наблизо, с наведена глава, да подръпва разсеяно кичур от косата си, докато четеше дебела папка. Тя е свободна. Цяла минута Еркуле Бенели разсъждава дали има непринуден начин да завърже разговор за полицейската работа и после плавно и находчиво да измести темата към Евровизия. Стигна до заключението, че няма такъв начин. Това обаче не му попречи да се извини и да излезе за малко в коридора. Кимна на Даниела за поздрав и със срамежлива усмивка и каза, че е чул за интереса и към телевизионния конкурс. Попита я, между другото, не че беше нещо важно какво мисли за молдовската песен на миналото издание, която според него беше най-хубавата от години насам. За негова изненада Даниела се съгласи.